Уважаеми господин вицепремиер, уважаеми министри, народни представители, заместник министри, областни управители, кметове, уважаеми дами и господа, уважаеми господин председател на Българската академия на науките, скъпи приятели. Съветът за развитие на регионите и националната инфраструктура към президента е един полезен инструмент на българската държавност за търсене на решение и съгласие по националните приоритети. Поканих ви днес в едно от най-красивите кътчета на България, в Родопите, в неговото сърце, в град Смолян, за да търсим заедно решение на някои от наболелите проблеми на българските региони. Сигурен съм, че дискусията, която ще проведем днес, ще бъде ползотворна. Сърдечно благодаря, че се отзовахте на поканата. Ще обсъдим конкретни идеи, възможности и механизми за подкрепа на слабо развитите и необлагодетелствените региони на България. Ще обсъдим добри практики, ще анализираме трудностите, с които се сблъскват българските региони. Целта е създаване на икономическа перспектива и повишаване качеството на живот за всеки. В страната от десетилетия се наблюдават негативни тенденции на задълбочаване на вътрешно-регионалните различия. Проблемите са много. Знаем и за влошаващата се демографска характеристика, и за безработицата, и за липса на квалифицирана работна ръка, за дисбалансите в инфраструктурното и икономическото развитие. Разбира се обаче, освен тези проблеми, с които се сблъскваме, ние имаме в дневния си ред и по-важната задача не е просто само да посочим проблемите, но и да търсим ефективното им решаване. Балансираното регионално развитие и оползотворяването на потенциала на всяко кътче на родината е наш стратегически приоритет. На държавно ниво, в основните ни стратегически и програмни документи вече е поставен ясен акцент върху преодоляването на икономическата изостаналост на отделните региони в страната. Постигнахме пълен консенсус по Националната програма за развитие България 2020. В нея заложихме приоритет, който цели намаляването на неравенствата в социалното, икономическото и инфраструктурното развитие на районите и засилването на процесите на икономическо, социално и териториално сближаване. Набелязахме конкретни цели, ориентирани към районите, които изостават своето икономическо развитие. Приет е и 3-годишен план за действие по изпълнението на Националната програма за развитие България 2020 за периода 2015-2017 година. В този конкретен план са разписани и много ясни, категорични и конкретни мерки. Също така, влезе в сила и споразумение за партньорство на Република България с Европейската комисия до 2020 година. В него е предвидено използването на интегриран подход за справяне с демографските предизвикателства на регионите и на специфичните нужди на географските области. Също така приветствам, че в програмата на правителството за стабилно развитие на Република България за периода 2014-2018 година е изведен ясен приоритет, касаещ развитието на икономически изостаналите райони. Правителството започна работа и по целенасочена инвестиционна програма в подкрепа на развитието на изостаналите и слабо развитите български райони, като се очаква специални програми за тези слабо развити български райони да бъдат приети до края на годината. Днешната среща е от ключово значение, тъй като заедно ще търсим отговор къде и как вложените публични средства и усилия ще дадат най-устойчиви и, разбира се, с най-голям мултиплициращ ефект. Резултати. Благодаря специално на вице-премиера и на министрите. Имаме още двама министри, които са на път и ще бъдат скоро заедно с нас. Искам да им благодаря от все сърце, че са с нас. Този съвет, вярвам, ще бъде полезен и за тях, и за техните екипи от експерти, които работят в ресорните министерства. Защото намирането на работещите решения не може да се случи само отгоре надолу, централизирано, а разбира се, единствено и само в активно сътрудничество и партньорство с местните власти, с бизнеса, с обществото и с представителите на българските региони. Днешният съвет е една много добра възможност за това. Обръщам специално внимание на ролята на общините в
последните години българските общини успешно изпълняват инвестиционни проекти, финансирани от европейските фондове и от републиканския бюджет. Община Смолян е един много добър пример за това. Сега пред общините стои предизвикателството да прилагат интегриран подход в планирането и управлението на публичния ресурс и еврофондовете. За да се развиват регионите, трябва да бъдат активни и да не зависят единствено и само от централно разпределения национален ресурс. Тук стигаме до голямата тема за децентрализацията, в която вярваме и която е на дневен ред. Еврофондовете трябва да се усвояват достойно и ефективно, разбира се, но не бива да сме изцяло зависими само от тях. Във всяка община по проектите от европейски програми трябва да се работи, те са обаче интегрална част от една всеобхватна инвестиционна стратегия за привличане на инвестиции, както публични, така и частни, и днес ще говорим именно за това. В фокуса на държавата и общините трябва да бъде бизнес средата. Подобряването на бизнес средата и условията за привличане на инвестиции и квалифицирана работна ръка. Образование, инфраструктура, всичкото това е част от възможностите да привличаме инвеститори. Разбира се обаче, за да се установи едно производство, независимо голямо и малко, трябват и правила, които да вържат за всички. Трябва върховенство на закона и, разбира се, работещи регулатори. Данъчните и други икономически стимули също могат да изиграят важна роля за насочен инвестиционен интерес и, разбира се, слабо развитите и необлагодетелствените райони на България са в дневния ред на правителството, на парламента и аз съм сигурен, че след изработването, приемането на тези програми, ние ще видим още по-целенасочена интервенция в интерес на тези райони на България. Всеки регион е специфичен. Това, което ще проработи в Северозапада, може би няма да е най-доброто решение за Странджа или за Родопите. И ако бъдещето на някои райони е свързано с туризма във всички негови измерения, на други места си казваме и виждаме, че селското стопанство има огромен потенциал. Ако на места съживяването на икономиката зависи от развиването на традиционни форми на предприемачество и на производство, и за други шансът може да бъде в намирането на алтернативни и нетрадиционни решения. Разбира се, трябва да обърнем специално внимание на малките и средните. На малките и средни фирми, на малките и средни ферми. Трябва да обърнем на планината така внимание, както и на полето. И големите ферми ни радват, но и малките и средните са може би още по-важни. Затова предприемачеството в слабо развитите региони е голямата тема днес. Предприемачеството е фактор за позитивната промяна, още повече в малките и планинските общини. Затова се заслужава държавата по един ефективен и коректен начин, както и общините, заедно чрез законодателни и икономически стимули да подкрепят инициативните хора, още повече в необлагодетелствените райони на България. Изразявам своята увереност, че на днешния форум ще чуем ценни предложения, добри идеи за стимулиране на икономическата активност в слабо развитите и необлагодетелствените региони на България. Присъствието на министрите, на представителите на законодателната власт, но и също така на представители на неправителствени организации от широк спектър, хора от бизнеса, на местните власти, на различни институции, на академичната общност, на гражданите е доказателство и гаранция, че ние сме на прав път и след един конструктивен диалог с размяна на мнения и идеи, със сигурност ние ще тръгнем от тук обратно, обогатени и решени да помогнем на тези региони на България. Още веднъж искам да благодаря от все сърце на нашите любезни домакини, да пожелая успех на всеки един от вас и, разбира се, успех и на този форум. Благодаря. Поздравяваме и здравните работници, които днес имат празник. Добре дошли на всички участници. В началото на заседанието ще чуем каква е провежданата държавна политика в момента в областта на икономическата активност в слабо развитите региони. Имам удоволствието да дам думата на заместник министър-председателя по европейските фондове и икономическите въпроси, господин Томислав Дончев. Господин президент, господин кмете, уважаеми колеги, много благодаря за
поканата и го казвам непротоколно. Всеки човек с ограничени доходи има опасност да се фиксира от обема пари. Ние обикновено говорим само за пари като числа и като обеми. Пропускаме далеч по-важния разговор. Тоест как се харчат парите, така че от тях да има максимална полза. Затова в съвсем краткото си изказване ще се опитам да коментирам не само въпросът колко, а въпросът как. Именно това е смисъл от срещи в подобен формат, да търсим правилните отговори на въпросът как. Доколкото въпросът колко, няма кой знае каква загадка в отговора. И ще се опитам да бъда позитивен, въпреки всички аргументи да не бъда такъв. Но ще се опитам да бъда позитивен, започвайки с хубави новини. От 7 оперативни програми за следващия програмен период, ние имаме 5 одобрени до момента с много ускорено темпо само за няколко месеца. И след тежки преговори с представители на Европейската комисия, само преди 10-ти дни с министър Павлова, министър Василева, ни очакваме останалите 2 програми, региони в растеж и околна среда, да бъдат одобрени съвсем скоро. До средата на годината очакваме и програма за развитие на селските райони също да бъде одобрена. И коментирайки въпросът колко, това означава, че ние тръгваме с грубо, за да не коментирам цифри след десетичната запетая, с 10 милиарда евро до 2020. Грубо 7 по оперативните програми и почти 3 по програма за развитие на селските райони, като в тази сума не включваме директните плащания. Имаме още добри новини. Ако коментираме ситуацията такава каквато е към момента. За разлика от предишния програмен период 2007-2013, ние ще имаме възможност да започнем една година по-рано, което ще ни позволи инвестиционния процес, там където парите се превръщат в блага, да тече по-рано. Ще ни позволи последните години, следвайки правилото N+3, ние да не сме обречени на такова отчаяно задъхано темпо, а да работим по-спокойно. Още една добра новина. Тази година съм убеден, че ще имаме не само нов закон за обществените поръчки, а закон за еврофондовете, който ще гарантира един по-добър баланс в цялата система, ясни права и задължения на всички. Ще бъдем много по-електронни и при подаването на проекти, и при кандидатстването, което означава по-бърз административен процес, означава и цялостен редизайн на процесите, с оглед те да са много по-близко до нуждите на живота. Каквото и да коментираме за изминалите 7-8 години, всички натрупахме опит. Каквито и укори да има по отношение на капацитета и на национално ниво, и на ниво местни власти, то е несравним с това, което беше преди няколко години. Ето още една добра новина. Доказателство за това, например, от началото на годината до сега са платени близо 440 милиона, почти половин милиард, което в интерес на истината съответства изцяло на прогнозата за темпа на плащане за тази година. Ако трябва да бъдем точни, най-тежката част от упражнението те първа предстои. В интензивните месеци, когато е отворен строителния сезон, тогава ще бъдат най-големите обеми с плащане. Извървяхме голяма част от пътя, свързан с опростяването. В позиция сме вече да надграждаме, не да започнем от начало. И някъде тук ще свърша с всички добри новини, които имаме. И понеже изказването ми по формат е кратко и не мога да разкажа всичко, аз ще се опитам да бъда провокативен. Не знам дали ще ви хареса, но разчитам да възбуди по-истинска дискусия. Най-големият проблем, който срещаме, не е недостига на пари. Да, разбира се, те са с пъти по-ниски от нуждите. Мога да ви дам примери в редица сектори, в пътния, в железопътния, в водния. Да ни коментираме, примерно, министър Павлова може да ви снабди с конкретни данни, когато говорим за укрепване на свлачища. Разликата между парите, които имаме, спрямо нуждата, понякога повече от 10 пъти. Дори повече. Но повярвайте, не това е най-големият проблем. Най-големият проблем е рискът, инвестирайки добре европейски средства, ние всъщност да постигаме ефект обратен на кохезията, т.е. на сближаването. А данни за това има.
Доколкото опасността е някой да изпадне в омагьосания кръг, ако си по-малък, ако си по-слаб, имаш по-скромен капацитет, да не можеш да се пребориш за достатъчно пари, да не можеш да ги управляваш добре и следствие с това да не тичаш с темпото, с което тичат другите. Този риск е напълно реален. И по отношение на някои общини, на някои региони, ние го наблюдаваме. Добре е, когато в столицата ние инвестираме в такава модерна инфраструктура като метро. Добре е, като правим нови съоръжения. Но наред с това трябва да си даваме сметка, че ако останалите региони на страната не са в състояние да се движат със сходни темпове, това означава допълнително раздалечаване между тях, което е проблем. И ще бъде по-конкретен. Ако брутният вътрешен продукт на глава от населението в София на годишна база е примерно 24 000 лева. В Видин той е около или дори под 5 000. Колко пъти разлика е това? Пъти. Тук не говорим разлика от порядъка на 50-60%. Това е пъти разлика. За Смолян, между прочим, е около 6700. При всички случаи говорим за пъти разлика. И най-сложната част от нашата задача, как този ефект да бъде минимизиран, и тук отговорът не е само единствено с обема пари. Не е само това отговор. Ако ние се опитваме да напишем адекватния сюжет за балансираното развитие на България, като говоря за развитие, нямам предвид нито само икономическо, нито само социално, нито само регионално. Всъщност добрия сюжет обхваща интегрално всички тези измерения. Трябва да сме наясно с няколко неща. На първо място този сюжет няма как да бъде написан в цяло София. Голяма част от епизодите или действията трябва да бъдат написани там, където ще се прилагат. И най-голям експерт по регионалистика, много по-трудно от вас, би казал какъв е адекватният сценарий за развитието на региона. Неговата експертиза струва по-малко, отколкото опита на хората, които се борят всеки ден тук. В този смисъл, това, че ще ползваме в много по-голяма степен подхода лидер или воден от общността местно развитие, е една добра новина. Това е една много по-голяма доза субсидиарност, шанс решенията да бъдат вземани там, където ще се прилагат. И още нещо. От тук нататък навлизаме в различна категория игра. Ако до момента може да се похвалим, че сме се научили да пилотираме, да караме самолета, да кацаме, да излитаме, от тук нататък влизаме в съвсем друга категория предизвикателство. От тук нататък трябва да се учим на виш пилотаж. Как да се максимизира ефекта от всяка една инвестиция? Какъв точно е миксът от инвестиции, който може да обърне и негативните икономически, и негативните демографски процеси? Каква точно е инвестицията, която увличат със себе си частни инвестиции? Една държава, която разпределя под 40% от брутния вътрешен продукт, не може да разчита да създава изцяло процеси с публично финансиране. Първостепенен акцент е как с публичните средства, които харчим, това са европейските пари, не само на основно европейските пари. Ние увличаме частни инвестиции. Това е въпросът на въпросите. И тук смея да твърдя, че един кубически метър бетон, асфалт, курс по професионално обучение, проект свързан с административния капацитет, имат различна стойност на различните места. Една стойност имат в столицата, в Бургас или в Варна, съвсем друга стойност могат да имат в Видин или в Смолян. И голямото изкуство е по какъв начин миксът от такъв тип инвестиции да бъде скорен, за да гоним този ефект. И последно, а всъщност трябва да бъде на първо място. Трябва да си дадем сметка, че обикновено водим разговора като борба, конкуренция между държавите и регионите за публични и за частни инвестиции. Това е грешка. Не, че не е вярно, но е грешка. В момента голямата битка между регионите и държавите е за хора. Качествен човешки ресурс. Защото той води след себе си всичко. В този смисъл, с
дори с доза закачка, една инвестиция в парк или в атракцион може да не е толкова безумна, колкото изглежда на някой. Защото понякога с един такъв тип инвестиция, това е критерия за един млад човек дали да остане или да се тръгне. Малката инфраструктура, тази, която примерно те кара да се чувстваш по-доволен, че живееш точно в този град, може да е причината дали да напуснеш даденото населено място или да останеш. Със съзнанието, че зададох повече въпроси, отколкото дадох отговори, тук приключвам и все пак, за да имаме правилните отговори, преди това трябва да сме задали правилните въпроси. Благодаря. Благодаря, господин Дончев. Давам думата на госпожа Илияна Павлова, министър на регионалното развитие. Добър ден и от мен, уважаеми господин президент, вицепремиер, колеги министри, уважаеми домакини, скъпи колеги, приятели, радвам се, че съм отново тук, в Смолян, радвам се, че именно тук съвета към президента на България се провежда. Аз съм тук за пореден път за последните седмици и месеци, но се радвам, че този път сме по добър, хубав повод, облечени в костюми. Заедно около една маса, на която, надявам се, днес ще имаме възможност не само да задаваме въпроси, но и да намерим поне правилните отговори, може би не в детали, но да намерим общата посока за това къде сме, къде вървим и къде искаме да стигнем, защото съм убедена, че само ако знаем къде искаме да стигнем, само тогава ще можем да намерим правилните отговори на въпросите, такива каквито те наистина ще имат своята ефективност и полезност. Защото всички знаем, в България сме много добри на добрите намерения, на хубавите приказки, даже и на добрите стратегии, които обикновено си ги слагаме, така украсяват нашите бюра, но в общи линии спираме до тук. Тогава, когато дойде момента за изпълнението, тогава вече нещата придобиват едно друго измерение. Аз съм убедена, че ситуацията в момента е такава, предизвикателствата пред нас са такива, че вече нямаме правото, нямаме и възможността, слава Богу, да си позволим просто да направим една стратегия, която да си да я сложим по бюрата си и нищо да не правим по нея. Именно за това искам още веднъж да ви уверя в волята на правителството. Това е заложено и в нашата програма, в нашето коалиционно споразумение, в нашата управленска програма, както и в програмата на Министерството, което има и водещата роля в този процес. И в ясното си и конкретно намерение да разработим такава политика, съпътствана с целенасочена програма за инвестиции, за подкрепа на по-слабо икономически развитите региони. Този процес вече започна. И аз се радвам, че само за 3 месеца успяхме да проведем не едно, а две заседания на регионалните съвети за развитие. Успяхме да идентифицираме рамката на тази програма. И аз съм убедена, че така както заедно сме си поставили и сроковете, първата част на тази програма, а именно частта насочена към анализ на проблемите, насочена към идентифициране на основните мерки, приоритети и проекти, ще бъде готова още през лятото на тази година с специален фокус върху Северозападния район, върху Родопите и върху Странджа, а до края на годината да включим пограничните, допълнително да добавим пограничните, планински и полупланински район. Но разбира се, няма да спрем до тук, защото, за съжаление, трябва да отбележим, че показателите на развитие на българските региони, ако изключим столицата, разбира се, със всички свои специфики, са еднакво лоши. Именно за това не трябва и не можем да си позволим да говорим само за един регион. Не можем да кажем, ще фокусираме усилията си само върху Северозападна България, защото ако погледнем показателите в останалите региони, с малки изключения, извън 7-9 големи града, като двигатели на икономическо развитие, във всички останали региони, за съжаление, фактите, статистиката са припокриващи се еднакви и близки. И именно за да не се получи дисбаланс, и именно за да отговорим на най-важното изискване, балансирано развитие на регионите, трябва и не можем да си позволим да изключим и тях. Затова в нашата програма
в интегрираните проекти и стратегия, която ще развием, ние ще наблегнем и на всички останали приоритетни, интегрирани, големи, значими проекти за всички, за всички райони и за всички области. На какъв принцип, няколко думи само ще ми позволите да споделя, на какъв принцип планираме тази програма, за да не остане наистина само едно добро намерение. Анализирайки проблемите, анализирайки мерките, включително интегрираните проекти, които да реализираме в тези региони, тази програма ще бъде съпътствана с детайлен, би казал, финансово-икономически план. Той ще идентифицира за всеки един от тези проекти и мерки съответно към тях, какво е възможното финансиране. Дали е по оперативните програми, регионално развитие, околна среда и всички останали оперативни програми, дали ще бъде, разбира се, със съдействието на програмите за трансгранично сътрудничество, за кои от проектите ще разчитаме на публично-частно партньорство, там където имаме потенциал за такова, и за всички останали проекти, така наречените бели петна, ако има такива, които по една или друга причина не можем да привлечем инвестиции, не можем да осигурим европейско финансиране, от 2016 година до 2020 година да заложим финансирането на тази програма през бюджета като целенасочена мярка и инвестиция в тези именно най-засегнати и най-нуждаещи се региони по отделните приоритети. Надявам се, че съчетанието всъщност от и допълняемостта от този вид и този начин на финансиране ще даде своя ефект. Защото имаше опит в изминалата, бих казал, година и половина, без да политизирам въпроса, но да го погледнем принципно, да се направи една публична програма за регионите. Но когато се прави на парче, какъвто за съжаление беше факта, ние виждаме, че инвестицията на парче, избора на проекти не на парче, а не целенасочено за определен район, интегриран за проблемите, не се получава, няма смисъл. Губи своята добавена стойност. Няколко думи да кажем за региона на Смолян, тъй като той е един изключително важен регион. Какво имаме тук и какви са нашите планове от тук нататък за развитие? Първо трябва да кажем, че за съжаление, приключвайки този програмен период, инвестициите в региона, в областта са за нас 160 милиона лева и въпреки всичко са крайно недостатъчни. Спрямо всички така, области в Южен централен район, тук са най-малко инвестициите, което означава именно това, тази целенасочена политика да ни даде с предимство проектите в региони като този, проекти в региони като Северо-Западна България да се разглеждат и да имат своята допълнителна преференция тогава, когато одобряваме проекти в тези региони. Това, което планираме още през тази година, и аз наистина се надявам, че до края на месец април програмата за региони в растеж 2014-2020 ще бъде одобрена, е отново на принципа на целенасочената инвестиция, на директното предоставяне. Минимум 30 милиона ще са инвестициите, с които да инвестираме в Смолян за подкрепа на градската среда, на градския транспорт, на образователна, социална, културна инфраструктура, разбира се, в допълнение към туризма, туристическата инфраструктура, макар и на един различен принцип. Огромен е потенциала в момента и по програмите за трансгранично сътрудничество. Там се надявам със съвместните усилия, това, което имаме като набелязани вече проекти и инвестиции, да подобрим пътната инфраструктура. От една страна и да положим максимални усилия за откриването и на граничния пункт, както и съпътстващата инфраструктура с всички възможности, които ни дава програмата България-Гърция. За да има възможност за повече дебат, може би трябва да спра до тук, за да имаме така възможност за допълнителни въпроси, допълнителна дискусия. Аз бих казала, че от тук нататък в фокуса на подкрепата и развитието на Смолян и Смолянска област ние имаме три важни приоритета, които ще фокусираме усилия. Развитието на транспортната инфраструктура, развитието на туризма. Колегата Ангелкова ще каже малко повече за това. Както и създаването на предпоставки за подобряване на общинската инфраструктура, включително мерките за енергийна ефективност, които са изключително важни за този регион. Защото трябва да отбележим с радост, че Смолян е един от най-успешните градове и градовете, които ние даваме винаги за пример, с най-много изпълнени проекти за енергийна ефективност, саниране и обновяване на жилищни сгради. Така че аз се надявам, че благодарение на този пример, защото днес сме тук в Смолян, както и в предишната програма, така и сега,
Това са едни от първите най-добри проекти с най-добър ефект доказан. 70% спестяване от разходите на домакинствата, които живеят в обновените сгради. Радвам се, че и в момента и по новата програма Смолян върви доста добре напред, което също, както каза и колегата Дончев, хубаво е да правим проекти, свързани с подобряване на градската среда, но трябва да променим и облика на града, на сградите, на домовете, в които живеят, публичната инфраструктура, училища и детски градини, които финансирахме по програмата, защото това също е стимул за хората, които живеят тук, да се чувстват да живеят в едно по-добро място и по-благодарен и по-комфорт. Благодаря за вниманието. Ние ви благодарим. Сега действително туризма взема едно централно водещо място в местната икономика. Нека да чуем госпожа Николина Ангелкова, министър на туризма. Уважаеми господин президент, уважаеми господин вицепремиер, колеги министри, уважаеми домакини, скъпи приятели и гости на Смолян. Аз също много се радвам, че отново съм тук в този прекрасен град, именно да обсъждаме възможностите за развитие на регионите, на слабо развитите региони и създаване на алтернатива. Туристическата индустрия заема важно място в световната и в националната икономика и е важен двигател, който може да генерира растеж в слабо развитите и необлагодетелстваните региони чрез създаване на нови работни места и развитие на инфраструктурата. Не случайно и фокус в управлението на нашето правителство и за първи път има Министерство на туризма, защото именно развитието на туризма като малък и среден бизнес в тези региони е част от неизползвания потенциал на туристическото развитие на България. В този смисъл важно конкурентно предимство в близко бъдеще е дори сравнително ниската степен на туристическа и техническа усвоеност на атрактивните ни за туризма и туристически ареали, които се намират особено в вътрешността на страната и в планинските райони. Безспорно туризмът е една от най-перспективните алтернативи на традиционните производства, която може да промени облика на цели райони. Подобен пример за осъществено икономическо развитие в слабо развит регион, това е Цар и Мали град и създаването на тази туристическа атракция. Само за пример, населението на селото е по-малко от 300 човека и откакто Цар и Мали град е открита през края на 2013 година, повече от 600 000 души са посетили село Белчин. Само от откриването на Цар и Мали град до сега са издадени 15 строителни разрешителни за къщи, за гости и комбинирани сгради. Като през 2014 са разкрити нови 145 обекта и повече от 150 работни места в това малко село. Друг такъв добър пример, който ние имаме, това е нова атракция, която набира известност и която ние ще подпомогнем. Това е крепостта Цепина при село Дорково, която за първите месеци от откриването е посетена от 11 000 туриста. Към момента от 40 000 туристи, като приходите, които са реализирани за 2014 година, са над 121 000 лева. Същото е и с успешен пример и реставрираната антична вила Армира в Ивайловград, която само за летните месеци на 2014 година е регистрирала 4 000 посещения, като там в Ивайловградска община населението е около 6300 души, а хората, които са посетили обекта за една година, за миналата година е над 10 000 туристи, което е близо 4 000 повече души, отколкото е населението на цялата община. Всъщност всичко това недвусмислено показва, че туризма индустрия, че имайки предвид, че на нашата територия съобразно информацията, която ние имаме от всички общини, благодаря на кметовете за проявената активност, тъй като в момента сме в процес на създаване на онлайн регистър за туристическите атракции. Всъщност ние имаме повече от 12 000 туристически атракции. И когато ние се фокусираме и приоритизираме най-важните от тях, които да бъдат съобразен център, смятам, че по този начин и предвид успешните примери, те не са само тези, има още много, но тези са наистина показват как около една културна историческа забележителност и с помощта на оперативните програми, защото и Цар и Мали град, и Вила Армира са използвали оперативна програма Регионално развитие 2007-2013, за да може да се социализират и да се създаде достъпност до тях, показват всъщност взаимодействието и накрая положителният ефект.
Намирайки се в област Смолян, само през изминалата година тук на територията на областта са реализирани над 22 милиона лева приходи от нощувки, а за целия Южен централен район заетите в сектора са над 22 хиляди души. Въпреки това, потенциалът ни в областта на туризма все още не е достатъчно използван. Фактът, че сме в Смолян, ми дава основание да обърна по-специално внимание на развитието на планинския туризъм. Министерството на туризма категорично подкрепя всички форми на развитие на планински туризъм. Не говорим само за големите курорти, като Пампорово, Банско, Боровец, но също така Комо, Санна, навсякъде, където ние бихме могли да използваме потенциала и въобще това, което ни е дадено и планините, които имаме, ние трябва да го направим и сме длъжни да го направим. В нашата страна има 32 ски зони и едва 110 лифтови съоръжения. По този показател ние сме последни в Европа. Най-фрапантният пример, който винаги давам, това е Андора, която е страна с население от 77 000 души и за миналата година има 9 милиона туристи. Сами си представете какъв е стандарта на живот там и това е само благодарение на туризма и благодарение на развитието на планински туризма и на ски туризма и тук. Предвид всички дебати, които се водят през последните 15 години, ние трябва ясно да си зададем въпроса и най-вече противниците на тази идея. Искаме ли да развиваме планинския туризъм и ски туризма като висок клас туризъм или не искаме да го развиваме и само ще стоим и ще констатираме това, което правят нашите съседи. За сведение, в Турция се строи в момента 8,5 км лифт от Бурса до Улудак и всъщност година-две. За съжаление, ние ще ходим на ски сигурно там, докато тук водим дебат всъщност трябва ли ски туризма да се развива и какво точно унищожава. Така че всички тези дадености, които имаме, не трябва да ни отказват, напротив, трябва да насърчават развитието на туризма и всъщност при развитие на планинския туризъм не говорим само за ски туризма, а говорим и за планински екотуризъм, и за пешеходен, и рекреативен, и приключенски туризъм, и всъщност изграждането на лифтове, които са най-зеления вид транспорт. Не означава само и не са само единствено свързани с ските, напротив, те осигуряват достъп до планината и за развитието на всички видове планински туризъм. И по този начин планината се замърсява много по-малко, отколкото хилядите коли, които спират там, за да може хората да имат достъпност до планините и да ги използват. Също така България е на едно от първите места в Европа по културно-историческото си наследство и културно-историческите паметници, които има и това е една от основните цели на Министерството на туризма, всъщност превръщането на България в целогодишна туристическа дестинация чрез своята култура и история, защото почти всяка държава има планини, има море. Нашата култура и нашата история са уникални и по този начин ние можем да се идентифицираме и това ни дава и много поводи за гордост. И това, което сме стартирали в момента чрез културно-историческите маршрути, които сме начертали и покриват територията на цялата страна, общо 9, така че максимално да има фокус, те не са, защото Министерството е туроператорска агенция или фирма или нещо друго, напротив, за да даде фокус на най-важните културно-исторически забележителности и оттам нататък туристическия бранш, които са наши партньори, защото в туризма туристическия бранш е на 100% частен, ще могат също максимално добре да си сътрудничат с държавата и с местните власти, понеже без да имаме тези обединени общи усилия, трудно биха могли да промотираме страната с един положителен и добър имидж и трудно биха могли да продаваме туристическия си продукт. Положителните примери показват, че могат доста неща да се постигнат, но от друга страна има и още много какво да се желая, особено в посока повишаване на качеството на услугата и в посока кадровия обезпечаване на кадровия потенциал в сектора. И това са едни от основните предизвикателства, пред които Министерството е изправено и в новите промени в Закона за туризма, които подготвяме, ще наблегнем основно на повишаване на контрола по отношение на качеството и разбира се намаляване на административната тежест за бизнеса, защото е важно
ние да улесняваме и да даваме възможност максимално много желаещи, които имат желание и поемат риска да инвестират в сектора. Обсъждаме възможностите за създаване на механизъм, който да насърчава инвестициите в сектор туризъм. В Министерството има и създадена дирекция Международни отношения и инвестиции в туризма, която максимално много да улеснява този процес. И всъщност в момента сме на етап проучване и създаване на специален финансов механизъм, използвайки и финансовите инструменти на Европейския съюз, така че тези от сектора, които са основно микро, малки и средни предприятия, да могат да се възползват. Същото и по отношение на създаването на специална чартерна програма за крилата на сезона, която да спомогне за превръщането на България в целогодишна туристическа дестинация. По отношение на имиджа на България, той е много важен и не е само свързан с едно графично изображение, лого, а напротив, свързан е с една цялостна маркетингова стратегия и визия и с всичко това, което всички ние правим. Защото формирането на имиджа на България зависи от нашите лични действия. Всъщност всички ние формираме имиджа на България и бранд България. Независимо от това как и по какъв графичен начин е изобразено логото. Така че ние сме стартирали дискусии на тема бранд България. Ще започнат сега до септември, ще имаме 5 броя съвместно с евродепутата Ева Пълнова. Тъй като едната част ще бъде бранд България, другата насърчаване на малки и средни предприятия, инвестициите в туризма и съответно в чужбина с нашата диаспора навън. Това е съвсем накратко, като оставим на разположение за всякакви въпроси. Благодаря. Благодаря и докато чакаме министър Лукарски и министър Танева да се придвижат, ще дам думата, за да завършим панела с представянето на държавната политика на Васил Грудев, който е заместник министър, да представи политиката на Министерство на земеделието и храните. Благодаря ви. Уважаеми господин президент, уважаеми господин вицепремиер, дами министри, скъпи колеги, професор Воденичаров, приятели, за мен е истинско удоволствие да бъда част от днешната дискусия, в която бих се надявал да започна с част от отговорите на въпросите, които си поставяме от самото начало на днешния дебат. Говорейки за възможностите и за потенциала на сектор земеделие, ние не трябва да забравяме два основни елемента. Той се намира на първо място изцяло под крилото и под опеката на общата селскостопанска политика, която вече повече от 53 години представлява най-мащабната, най-сериозната, най-финансираната европейска политика, но като такава представлява един своеобразен федерализъм на ниво Европейски съюз. На второ място, ние трябва да се възползваме от всички научени уроци през първия 7-годишен период с цел да позиционираме възможностите за развитие и потенциала на българското земеделие именно в рамките на тази обща стратегия и политика. Но до тук с стратегиите, нека да ви представя и части на отговорите на всички въпроси, които са поставени от началото на дебата, поне що се касае за сектор земеделие. В рамките на изминалите няколко месеца нови схеми, 10 нови схеми в рамките на целия този консерватизъм, които са насочени именно в подкрепа на тези подсектори в земеделието, които поради една или друга причина бяха изоставени от така рамката на директните плащания през първия 7-годишен период. На първо място това е развитието на сектор животновътство. 6 нови схеми за сектор животновътство, които са насочени както за една реална подкрепа на тези животновъди, и тук говорим вече наистина и за малки и дребни животновъди, спираме да го обясняваме като стратегия, защото в момента и с едно животно, нашия животновъд ще получи подпомагане по директните плащания на площ. На второ място, 3 нови качествени схеми за подпомагане отново дори на едно животно, но говорим за такива, които се намират под селекционен контрол. Това са част от схемите, чрез които ние ще подобрим генетичния статут на нашите стада,
Защото именно това е първата предпоставка ние да направим нашето животновътство по-конкурентно способно. Защото не е проблема в разликата на финансиране и на субсидиране между българското животновътство и това в европейските страни, в старите европейски страни. На практика в момента то е изравнено, от 2016 година то е изравнено, но е проблема в натрупания опит и в липсата на конкурентоспособност. Именно тук, инвестирайки в качество, но дори и допустимост за най-малкото количество, е един от отговорите на тези въпроси. На второ място, 4 нови схеми за нашите производители на плодове и зеленчуци. Като говорим за производители на плодове и зеленчуци обаче, неразривно обвързваме тези, които са в така наречен светъл сектор, които са регистрирани, които ще предоставят своята продукция за подпомагане на база на истински документи за нейната реализация. Спира се подпомагането на калпак, защото само преди една година имаше опити за изкривяване въобще на цялото подпомагане в сектор земеделие в тази насока и се преминава към качествено нова политика в сферата на подпомагането. Намираме се в Смолян, който сам по себе си представлява необлагодетелство на район. И тук е момента да дам и отговори на втория елемент. Знаете, че втория основен инструментариум за подпомагане в земеделието е програмата за развитие на селските райони. На 14 април, това е първият работен ден след Великденските празници, стартира първият прием по първата инвестиционна мярка от програмата за развитие на селските райони. Това е мярка 4.1 – инвестиции в земеделски стопанства. 150 милиона евро бюджет и тук забележете. Това са инвестиции, които отново ще бъдат насочени в приоритетните сектори. Това няма да са инвестиции за една масова покупка на трактори, на земеделски машини, в което няма нищо лошо. Ние трябва да поддържаме нивото на нашето земеделие там, където той е достигнал своята конкурентоспособност. Но надграждането в политиката трябва да отиде там, където това надграждане ще ни донесе допълнителна придобита стойност. Затова в новата програма за развитие на селските райони, всяка една инвестиция, която ще се случи в рамките на необлагодетелстваните райони, само поради това, че е насочена в необлагодетелстван район, ще получава допълнителен бонитет, както съфинансиране, така и приоритетност при разглеждане на проекта на ниво ранкиране на всички проекти. Не само необлагодетелстваните райони обаче следва да получат това допълнително, този допълнителен стимул. Тук отново говорим за развитието на нашето животновътство, производството на плодове, зеленчуци, трайни насъждения и забележете биологичното производство. Биологичното производство е една ниша, в която ние трябва да се възползваме с пълна сила, като приоритети, като възможности за развитие на нашето земеделие. Не случайно, само в рамките на няколко месеца, ние увеличихме бюджета за биологичното производство повече от 5 пъти и от 30 милиона средства отпуснати в рамките на предния програмен период за биологично производство, в момента тези средства са над 150 милиона евро. Говорим само единствено за инвестиции в биологичното производство. Това са наистина доста малки стъпки, но това са стъпки в правилната посока, които до 2020 година ще доведат до започване на намаляване на различията между отделните подотрасли в сектора земеделие. Далеч сме от мисълта, че тези решения са панацея, но те са стъпките, в които ние трябва да предприемем, именно за да развием потенциала на българското земеделие, там където то е силно и там където може да допринесе и да даде своя плюс за развитието на икономиката в страната. Така че части от отговорите на въпросите са вече стартиралите мерки за директните плащания от 1 март, насочени в тези нови схеми за подпомагане, които са така едно изключително камъче в консервативната машина на общата селскостопанска политика. И разбира се, цялата приоритизация на програмата за развитие на селските райони, така както
следва да бъде насочена именно за приоритетните сектори, които спират да бъдат приоритетни само на думи, и това започва да намират и своето отражение в финансовите инструменти на общата селскостопанска политика. Това е за сега от мен. Благодаря ви, оставам на ваше разположение. Много благодаря. И аз сега, след като чухме централната власт, дойде време да дадем дума на любезните ни домакини, кмета на Смолян и областния управител на Смолян, господин Николай Миленов, кмет на Смолян. Заповядайте. Господин президент, господин вицепремиер, уважаеми министри, дами и господа, първо ще започна с благодарност към господин Плевнелиев, че организира този висок форум в нашия град. Искам да благодаря на всички участници и ще използваме възможността наистина да поставим най-важните проблеми, защото решаването на един проблем почва с първата стъпка, поставяне на масата. Ще се опитам да поставя въпроси, които наистина са важни за региона и няма да засягам теми, които можем да ги решаваме в ежедневието. Основният проблем на Смолянска област и на Родопите е много влошеното демографско положение, което е резултат първо от застаряващо население и висока смъртност и от ниска раждаемост. Първото не мога да го променим, но причините за ниската раждаемост са голямата икономическа, образователна миграция на младото население и населението в работоспособна възраст. И това е нещо, на което трябва да се фокусираме и да намерим пътища да бъде спряно. И ние като община, още в първите месеци на моя мандат, намалихме данъците, опитваме се да създадем добро административно обслужване, но тези мерки сами по себе си не могат да предизвикат интерес от инвеститорите. Най-големият проблем за инвеститорите, а и за туризма, на който много разчитаме, наистина е слабо развитата пътна мрежа. Смолянска област е единствената област в България, която има само един вид транспорт, автомобилни, и може би министър Павлова ще му поправи, ако не съм прав, има единствената област, която има само един второкласен път. Това е Пловдив Смолен. Аз знам подкрепата на министър Павлова, но поставям въпроса да получа подкрепата от всички институции, всички, които имат тази възможност, и особено участъка село Врат Чепаларе, който е най-тежък. При възможност за трета лента проектиране и изграждане, това ще даде голям тласък на цялата икономика. Ще засегне цялата област и всички хора ще усетят ефекта от това. А да не говорим за туризма, който така или иначе е основният сектор на нашата икономика. Ние се опитваме да развиваме освен зимен, планински, културно-исторически и селски туризъм, и смея да твърда, че много добре се развиват всичките сектори. Единствено, както казах, слабата пътна мрежа е проблем. Затова се надявам на вашата подкрепа, както казах, има подкрепата на министър Павлова. Ще си позволя да използвам този форум, не знам друг път дали ще има такъв форум на такова високо равнище, да поставя някои въпроси, които касаят и община Смолен и нейното развитие. Единият въпрос, министър Танева няма, но господин Грудев е тук. Поискахме пистите на Пампоро, които са собственост на Министерство на земеделието и храните, като реципрочно дадахме общински пасища на местното поделение на Министерство, на комплексна опитна станция, която е към Селскостопанска академия, защото те ги декларират като селскостопански пасища и взимат субсидия. Ние реципрочно дадахме общински пасища и се надяваме на положителен отговор от Министерство на земеделието. Държавата дава възможност на общините да ползват и да придобиват ресурс от подземните богатства и водите. Не виждам защо ние нямаме такива на надземните, да не може да бъде да се възползва общината. Защото съм сигурен, че ако това се случи, ние ще бъдем по-добър стопани, смисъл, ще имаме възможност да развиваме инфраструктурата, да направим спортни съоръжения, атракциони около пистите, които ще бъдат от полза както на туристите, така и на общината, тя ще придобива от това финансов ресурс. Другият е важен момент за община Смолен. Общината е съакционер в спортно-туристически център Перелик. И тук има
по-скоро законодателни пречки, но този проект в основата си е идеята да реши проблема на туризма в Смолянска община, защото в града има доста голям потенциал на леглова база, който не се използва или е много слабо използван при реализирането на този проект, който е обоснован и най-важното, че тук не искаме пари от държавата, както каза господин Дончев, парите са кът. Ние тук искаме чисто законодателна и други промени, които ще дадат възможност да се развие този проект. Идеята за този проект е още от преди 50 години, наистина е възможно, има интерес и при подходящата промяна и помощ от институциите би могъл да се реализира и е напълно реалистичен. Самия факт, че има инвеститори, е показателен, че той има бъдеще и би решил наистина проблемите и би повдигнал, би дал перспектива на младите хора в общината. Друг проблем, който пак касае туризма и може би малко така ще изглежда не на място, но все пак държа, защото той пък изисква по-широка обществена подкрепа, приемане на мерки или по-скоро ограничаване популяцията на мечките в региона. Както казах, разчитаме на билкопроизводство, на планински туризъм. Вложили сме доста пари в няколко обекта, като каньона на водопадите, като Мълчилова крепост, и мечките наистина се явяват един голям проблем. Когато са направени защитен вид, би трябвало да има някаква цел на това мероприятие. Явно е имало смисъл, но трябва да се каже, когато стигнат такъв брой, да прекратим тия мерки. Защото при увеличаване на популацията, реала вече е тясен в високите райони на планините, те вече слизат в селата и в кварталите на града. Имаме вече смъртен случай в село Кутела, има някой турист, един от който скочи от скала и си чупи ръцете. Просто несъвместимо развитието на туризма и европейската практика го показва. Страни като Германия, Австрия, Швейцария няма нито една мечка. Тук не искаме да постигнем този ефект, но просто трябва в един момент наистина да бъдат ограничени, защото иначе това е истина. Аз съм го проучил и като депутат се интересувам от въпроса. Трябва да вземем мерки, чисто прагматични, да ограничим и да прекратим защитеността на този вид. Бих могъл да говоря още много неща, но наистина искам да конкретизирам неща, които искат по-голяма обществена подкрепа. До тук ще спре, господин Славов ще продължи тема. Уважаеми господин президент, уважаеми господин вицепремиер, уважаеми госпожи министри, госпожи и господа народни представители, областни управители, кметове, представители на научните среди. Приветствам провеждането на този съвет и ви поздравявам за идеята, господин президент, за тази ваша инициатива. Считам, че област Смолян е едно от най-подходящите места в България за подобен род дискусия, тъй като, за съжаление, регионът ни е един от най-така показателните примери за социална и икономическа изостаналост. Няколко думи в подкрепа на тази моя теза. Област Смолян е изцяло планинска, с тежки условия за живот и бизнес, с неразвита по съвременните изисквания инфраструктура. Трайни са тенденциите за висок дял на безработицата, на безработното население, население живеещо в риск от бедност, но най-притеснителното е, че най-важният ресурс на областта, населението, се заема и тенденциозно намалява, емигрирайки в търсене на работа и по-високо качество на живот. По официални данни, населението на Смолянска област се намалява с около 2% годишно. По неофициални данни това е поне два пъти повече. И ако сега населението е малко под 120 000 души, при запазване на сегашните тенденции се предвижда през 2050 година населението да намалее наполовина. Сами съзнавате, че ако това се случи, функционирането на важни обществени системи ще бъде сериозен риск. Визирам
образование, здравеопазване и други важни сфери от обществения живот. По отношение на инфраструктурата, Смолянска област е единствената област в България, за която автомобилният транспорт е без алтернатива. Липсва ЖП транспорт или друг вид транспорт. Ние сме областта в най-неблагоприятно отношение относно развитието на транспортните връзки. Липсват автомагистрали и първокласни пътища и сме да твърда, че по този показател, най-вече по отношение на достъпността, сме доста по-тежко състояние от областите в Северо-Западния регион. Тези факти и тенденции, които накратко маркирах, ни изправя пред сериозни предизвикателства, но ни мотивира да търсим решения за насърчаване на икономическата активност. Въпреки черните краски, които очертах, надежда има, но наистина е крещяща нуждата от целенасочена политика за социално-икономически растеж, за инвестиции в структурата, в инфраструктурата, за създаване на благоприятни условия за икономическа активност, ако желаем в тази изконна българска планина да останат хора, да се възпроизвеждат, да има поминък. Със задоволство отбелязвам, че в програмата на нашето правителство са заложени политики в това направление, като бих искал да подчертая изключително важният приоритет 13 от управленската програма – преодоляване на икономическата изостаналост на отделни райони в страната чрез целенасочена инвестиционна програма в подкрепа на развитието на Северо-Западна България, Родопите, Странджа и други погранични планински и полупланински райони. Отбелязвам, че първите стъпки в изпълнението на този приоритет вече стартират и ние на ниво области вече започваме обсъждането и приоритизирането на отделни проекти, на които разчитаме да дадат добавена стойност в нашето развитие. Считам това наистина за последен шанс за смекчаване и обръщане на негативния демографски и икономически тренд. Но в някакъв по-кратък хоризонт аз ще си позволя на този форум да очертая няколко важни проекта с огромно значение за развитието на нашия регион. Проекти, които така се радват на широка обществена подкрепа, които са подкрепени с решение на областния регионалния съвет за развитие. Проекти, които гарантират устойчивост и добавена стойност и разчитаме на тях да привлекат инвестиции. Беше споменат от кмета господин Мелемов. На първо място по отношение на инфраструктурата, осигуряване на по-висока пропусквателна способност и по-лесен транспортен достъп по основната пътна артерия на областта Пловдив, Смолян, Родозем, включващо строителството на 4-лентов път Пловдив, Асеновград, което вече се предвижда по новата програма Региони в растеж, и проектиране на частична трета лента на път 286 в участък Асеновград Смолян и съответно по етапното изграждане. Има направено предпроектно проучване и набелязани на участъци, на които е възможно изграждане на частична трета лента. Този път е част от разширената ТЕНТ мрежа и в тази връзка съществуват възможности за финансиране на проекта и с европейски средства. Бих искал да добавя, че всяка инвестиция в област като нашата в пътна инфраструктура има своя смисъл. Няма да маркирам другите инвестиции, които ще се осъществят в пътната инфраструктура, но това са изпълнението на лот 27 по регионално развитие, рехабилитацията на участък около Златоград. В следващата програма Региони в растеж се предвижда рехабилитацията на около 70 км пътна мрежа по направлението Смолян, Девин, Кричим на Смолянска и на Пловдивска област. Са инвестиции, които имат своя смисъл. На второ място, важен приоритет за нашата област е отварянето на граничния пункт Родозем-Ксанти. Въпреки подписаната и ратифицирана спогодба между правителствата на Република България и Република Гърция, ратифицирана през 1996 година за отварянето на три нови гранично-пропусквателни пункта, все още само нашият, този при Елидже, на практика не е все още готов, за разлика от Маказа и Илинден, които са предмет на цитираната спогодба.
Разчетите от българска страна са такива, че пътната агенция ще изгради последната отсечка от Средногорци до Родозем със средства от програмата Гърция-България 2014-2020 и с това българската страна окончателно ще изпълни ангажиментите си по довеждащите пътища до граничния преход. Надяваме се гръцката страна да направи необходимото от нейна страна, за да можем да се надяваме за по-бързо отварянето на този гранично-пропускателен пункт. Ще предложа няколко мерки по отношение на икономическото развитие, част от които вече бяха засегнати, но нашата планина притежава сериозни потенциали, с които природата така ни е дарила. Въпрос на активност от наша страна е оползотворяването на тези потенциали. Родопите са атрактивен регион за зимен туризъм. И въпреки така стагнацията в другите, визирам в летния туризъм, зимният туризъм постоянно бележи ръст, главно поради повишен интерес от туристи от Гърция и Турция, които са необятни пазари на практика. В тази връзка господин Мелемо спомена за проекта Перелип. Това е един сериозен частен инвестиционен проект, свързан с разширяване на ски зоните и създаване на нови. Подчертавам, това са инвестиционни намерения, които са изключително щадящи природата и в унисон с най-съвременните екологични изисквания. Проектът е съвместен, проектът за ски център Перелип, съвместен проект между местни предприемачи и община Смолян, но не успява да се реализира поради ограничителни текстове в българското законодателство. На практика това е проект с пълна готовност за реализация и ние разчитаме на него така да раздвижи в положителна посока икономическото развитие, преди всичко на община Смолян. Проектът е подкрепен с решение на областния съвет за развитие, приоритетен е и за развитието на Южен централен район. Друг потенциал за развитие дават минералните и лечебни води. Подобни проекти съществуват за оползотворяване на минералните води в Златоград и в Девин, но считам, че проучването на този ресурс е още не е достатъчно добре развито. Лечебните свойства на минералната вода са предпоставка за развитието и на балнеологията. Допълвам това към темите, които обсъдвахме за туризъм. Беше споменато и така изразявам задоволството си, че ще бъде прилаган принципа при кандидатстване с проекти с европейско финансиране, допълнителна бонификация при оценяването да се дава на проекти от Смолянска област като слабо развити с специфични проблеми. И подчертавам, че изключително много разчитаме на активното прилагане на инструмента воден от общността местно развитие, който е залегнал в споразумението за партньорство като механизъм за активна регионална политика в изостанали слабо развити региони и се базира преди всичко на активността и предприемчивостта на местните общности. Бих могъл да направя още доста предложения, но считам тези, които маркирах за най-важни и най-приоритетни. В заключение бих искал още веднъж да изкажа задоволството си, благодарност към вас, че инициирахте проведенето на този съвет тук в Смолян. Сигурен съм, че днешната дискусия ще се материализира и в конкретни резултати. С ваша помощ и с помощта на правителството, което е с твърдото намерение за активна, последователна и устойчива регионална политика. Благодаря. Благодаря, господин Славов. Добре дошъл на министър Лукарски. Искате ли сега да се включите или имате малко нужда от адаптация? Малко. Добре, тогава ще дам думата на госпожа Димитранка Каменова, която ще представи от една страна позицията на Националното сдружение на общините в Република България, и от друга страна, в качеството си на кмет на Берковица и представител на Северо-западния район. Сповядайте. Благодаря ви. Уважаеми господин президент, уважаеми господин вицепремиер, господа министри, уважаеми дами и господа, колеги кметове.
Представител съм на Северо-западния район за планиране, а всички ние знаем, че това е най-изостаналият район в Европейския съюз. За да говорим и предначертаваме насоки за развитие на регионите, в частност на моя Северо-западния район, първо трябва да си дадем ясна сметка за причините, довели до това тотално обедняване и обезлюдяване на този край. На първо място, това е абдикиране на държавата и липса на всякаква регионална политика, икономически обоснована и нормативно обвързана. Бяхме свидетели на много стратегии за развитие на Северо-запада, където дори не се изискваше мнението на кметовете за виждането на развитието на съответната община, а за финансова обезпеченост на тези стратегии дори не се говореше. Безумната приватизация, която беше извършена без реален след приватизационен контрол на съществуващите до 90-те години предприятия в региона, обрече този край на мизерия. Към това трябва да прибавим и липсата на всякакъв интерес от инвеститори, което е свързано с лошите пътища и липсата на облегчени условия за развитие на бизнеса. Трябва да се признае, че големият демографски срив лиши регион от квалифициран и конкурентно способен персонал в областта на производството, услугите и високите технологии. За да не се сбърнат мрачните прогнози, е наложително провеждането на твърда, последователна и целенасочена държавна политика. Само един пример ще дам. През 2014 година ни сполетя природно бедствие, което не беше се случило в последните 159 години в град Берковица, а именно наводнение. Вече повече от половин година входираните от общината преписки, а именно 103 на брой, все още чакат решение от Междуведомствената комисия. В момента кметовете на малките населени места сме поставени в ситуация да разчитаме на собствените си сили, когато се появи непреодолим проблем, природно бедствие или нужда от по-сериозна подкрепа. Хората, нашите съграждани, имат нужда да разчитат веднага, а не след време, на държавата и на нейните институции, които са много по-могъщи и по-ефективни, отколкото всеки един от нас взети заедно. На тази среща ще дано ни помогне накрая да намерим успешния път за това. Ето и моите предложения. На първо място трябва да бъдат стимулирани инвестициите, което от своя страна ще доведе до повишаване на икономическата активност, работни места и намаляване процента на безработицата. Както разбрахме да се разработи специална програма или стратегия или политика за развитие на Северо-запад и всички останали изостанали райони, която да заработи веднага, но зад нея да стои определен финансов ресурс и фиксирани срокове. Подпомагане на земеделските производители, които отглеждат животни, стимулираме неко земеделието. За да стане атрактивна за живеене в областта, следва да бъдат насочени средства за подобряване на състоянието на транспортната, жилищната и комуникационна инфраструктура. Промяна в наредбата, определящи условия за кандидатстване и класиране при разпределение на средства от европейските фондове, като за целта общините да получават бонус точки, което разбрахме от господин Грудев, че това ще се случи. Намаляване на ставката на корпоративен данък за търговските дружества, извършващи дейност на територията на селските райони. Било добре да се помисли и върху промяна на закона за насърчаване на инвестициите, когато те са насочени към изостаналите райони. Да се възстанови институционалният диалог на областно ниво, там където има присъствие на изнесените структури на държавните органи, отговорни за секторни политики, и да се осъществява диалог с органите за местно самоуправление. Да продължи добрата практика на инструмента, водени от общностите местно развитие, където на територията на моята община Берковица даде шанс на 34-ма земеделски производители и малки фирми да започнат своя бизнес. Ще спря до тук. Малко ни е времето, но и за многословие вече времето отмина. Нашите съграждани изискват от нас реални действия, а не дълги обяснения. Продължението ми са много малка част от това, което трябва да се извърши за съживяване на нашите региони. Иска се обаче воля за промяна и високо ниво на експертна оценка. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, госпожо Каменова. Сега, господин Лукарски, заповядайте. Ако искате, можем да чуем браншовите камери, организации. Те ще поставят също конкретни въпроси. Добре, заповядайте. Уважаеми господин президент, уважаеми господин вицепремиер, уважаеми колеги, уважаеми областни управители, уважаеми кметове, дами и господа,
Насърчаването на икономическото развитие в България при отчитането на регионалните специфики е сериозно предизвикателство, което трябва да се преодолее с прилагането на интегриран подход. Подобен подход следва да включва усилията на всички институции, неправителствени организации, но и на самия бизнес. Необходимо е провеждането на целенасочени политики, които да създават предпоставки за привличането на инвеститори и насърчаването на частното предприемачество. Изправени сме пред негативни тенденции по постоянното увеличаване на броя на общините с висока безработица. По данни на Агенция по заетостта, над 70% от всички общини в България са с безработица по-висока или равна на средната за страната. По отношение на преките чуждестранни инвестиции през 2012 година, например, размерът им в област Смолян възлиза на 75,5 млн. евро, като отбелязва ръст от 4% спрямо предходната година. През период 2010-2011 в област Смолян са инвестирани 218,5 млн. евро. По национално ниво публично-частните инвестиции за 2014 година възлизат на 1,29 млрд. евро, като отбелязват спад прямо предходната 2013 година. Как да привлечем инвестициите в по-слабо развитите закони? Една от основните цели на провеждането с политика чрез закона за насърчаване на инвестициите е намаляване на регионалните диспропорции и социално-икономическото развитие на страната, това, за което каза и кметът на Берковица. Инвестициите в регионите с най-висока безработица ползват най-голяма подкрепа посредством по-низките прагове за сертифициране и ползване на насърчителните мерки, както и високотехнологичните производства и услуги. Законът за насърчаване на инвестициите в последния му вариант, който мина като първо четене през комисия, дава възможност на общините за приемане на наредби за насърчаване на инвестициите с общинско значение. Успешен пример за реализирана инвестиция по закона за насърчаване на инвестициите в предишния му вариант в област Смолян е проектът за разширение и модернизация на фабриката за ски в Чепелари. Инвестицията по проекта е на стойност 7,8 млн. лева, като са създадени 105 нови работни места и общият брой на заетите достига 654. За периода 2012-2014 година по закона за насърчаване на инвестициите са сертифицирани 41 проекта на обща стойност 2,72 млрд. лева. Общият брой на разкритите работни места е над 12 000, от тях 11 проекта са реализирани в региони с висока безработица, в резултат от което са разкрити над 6500 нови работни места. Какво правим по въпроса? Насърчаване на икономическия растеж чрез новата програма, която е към Министерство на икономиката, иновации и конкурентоспособност 2014-2020. Един от основните механизми на Министерството е именно тази оперативна програма, като до настоящия момент е стартирала подготовката и обявяването на първата процедура за подобряване на производствения капацитет в малки и средни предприятия, като очакваме това да се случи до края на април. Изнесли сме насоките за кандидатстване, в момента тече публично обсъждане. Общият размер на безвъзмездната финансова помощ по процедурата е 150 млн. евро. Насоките за кандидатстване и пакетът към тях, както казах, може да видите на страницата на Министерство на икономиката. Максималният размер на безвъзмездната помощ е между 35 и 70%. Като за всички райони, освен Югозападен, средните предприятия ще получават до 60%, а микро и малките до 70% се финансират. Максималният и минималният размер на проектите по първата процедура, зависимо от категорията предприятия, са между 100 000 и 1 милион лева. Подчертавам, че в регионите с висока безработица, какъвто е и Северозападния регион, се предвижда най-висока степен на финансиране. Заложеният в оперативна програма иновации и конкурентоспособност териториален подход за оказване на целенасочена подкрепа ще бъде най-вече приложим за Северозападния регион, отговор на въпроса на кмета на Берковица, тъй като там икономическите и демографски проблеми са най-сериозни. В първата процедура проектите ще получават допълнителен брой точки от този регион. Изпълнението на оперативната програма се очаква да доведе до подпомагане на повече от 9000 предприятия чрез безвъзмездни средства и финансови инструменти и мобилизирането на повече от 1 милиард евро частни инвестиции. Прилагането на подхода е водено от общностите местно развитие. Подкрепа на регионалното развитие, оперативна програма иновации и конкурентоспособност предвижда прилагането на така наречения подход, водено от общностите местно развитие. С
Съгласно споразумението за партньорство е определена оперативна програма иновации и конкурентоспособност 2014-2020 да допринесе до 5% от бюджета си за многофондово финансиране на инструмента, воден от общностите местно развитие, или в абсолютна стойност казано, това е 69 милиона евро. Община Смолян, за съжаление, недопустима за подкрепа чрез този подход, но по-малките общини от областта, от област Смолян, могат да се сътрудничат и да кандидатстват за подкрепа на многофондова стратегия за местно развитие по оперативна програма иновации и конкурентоспособност. За целта е необходимо да се учредят местни инициативни групи, включващи поне две общини, с общо население от поне 10 000 души. Подкрепата по оперативната програма за водено от общностите местно развитие трябва да е част от многофондова стратегия за местно развитие, която задължително следва да включва подкрепа от програмата за развитие на селските райони. Управляващият орган на програмата за развитие на селските райони е водещ за прилагането на подхода по стратегията. Финансовата помощ за една стратегия за местно развитие по оперативна програма иновации и конкурентоспособност варира от 500 000 евро до 1 500 000 евро, в зависимост от населението в обхванатите територии. Икономически приоритети в програмата на правителството, които касаят регионалната политика. Основен приоритет в работата на Министерството на икономиката е създаването на механизма за подкрепа на малки и средни предприятия, чрез които да се постигне устойчив растеж и повишена конкурентоспособност. Част от тези мерки предвиждат подобряване на достъпа до пазарите на трети страни, извън Европейския съюз, като по този начин се стимулира включването на малки и средни предприятия в регионалните и глобални вериги на добавената стойност. Предоставяне на административна подкрепа за насърчаване на износа чрез подпомагане създаването на експортни кластери, институционално съдействие на експортно застраховане, информационно застраховане и други. Българска агенция за експортно застраховане вече предлага специални застрахователни продукти, насочени към малките и средни предприятия с ограничен опит в износа. Активизиране работа на службите по търговско-икономическите въпроси, така известните търговски аташета, на перспективните пазари в Азия, Близки и Далечни изток и Северна Америка. Представянето на втори шанс за предприемачи, които са фалирали по независещи от тях обстоятелства, свързани с кризата или други, като те ще имат право да уредят задълженията си срок до 3 години. И не на последно място, предвиждам отделяне на внимание на работата на отделните министерства в съответните регионални съвети за развитие. Надяваме се, чрез реализирането на тези мерки, предприемането на интегриран подход, да можем да създадем предпоставки за подобряване на икономическото развитие както в област Смолян, така и останалите региони, които към момента не са реализирали пълния си потенциал. Благодаря. Благодарим ви, министър Лукарски. Сега ние, когато подготвяхме заседанието, се свързахме с различни браншови организации, представители на неправителствения сектор и потърсихме от тях експертиза от техния опит на терен, на какви трудности са срещнали, какви трудности среща бизнеса и много искахме да представят и някои добри практики, които са работещи и наистина могат да бъдат пример. Давам думата на изпълнителния директор на браншовата камара на дървообработващата и мебелната промишленост, госпожа Елица Ненчева, да ни разкаже от техния опит какви изводи може да се направят. Уважаеми господин президент, уважаеми господин вицепремиер, уважаеми дами и господа министри, колеги, уважаеми дами и господа, първо бих искала да благодаря за отправената към нас покана, защото тя беше възприета от сектора като първи знак за това, че държавата би искала да чуе традиционните производства в България. А защо са толкова важни? Защото традиционните браншове, в това число и мебелното производство, дават хляб на толкова много хора, главно в ниско развитите региони в страната. Малко статистически данни за сектора. Сектор дървопреработване и мебелно производство дава заетост на над 50 000 души. Топ 5 се намира в класацията на Министерство на икономиката по експортен потенциал и иновационна активност. В този ред на мисли ние си позволихме да бъдем максимално кратки по отношение на проблемите, които бихме искали да поставим пред вас, като не само да анализираме така основните предизвикателства, а по-скоро като партньори на държавните институции да дадем и конкретни предложения, които биха могли да окажат сериозно положително така отражение върху сектора. Първият проблем, с който ние се сблъскваме, това е
Предложенията, които бихме искали да отправим и смятаме, че са крайно необходими, е това да на регионално ниво да започнат да се правят планирания и анализи за необходимостта от специалисти. Смятаме, че в синхрон биха могли да работят както държавните институции с бизнеса, така и регионалните представителства на властта. Като добри практики бихме могли да посочим редица такива в европейски страни, като например гъвкави системи за кредитиране на младежи, които да бъдат стимулирани да се връщат в родните си места и да работят по специалността, която са завършили. Подобни инструменти се ползват както в Полша, така и в Румъния вече, но и в развитите страни като Англия и Германия. Втория проблем, който нашия сектор среща, това е високия процент на сив сектор. Като тематична област, която бихме искали да засегнем отново, даваме си сметка, че тя е както секторен проблем, така и общо национален. Затова като предложение бихме искали да отправим към вас едно проекто предложение за създаване на регистър на фирмите от сектор мебелно производство и създаване на минимални изисквания за опериране в този сектор. С оглед на това, че има отношение към здравето и безопасността на потребителите, а и смятаме, че ще ограничи в огромна степен неформалната икономика. На трето място бихме искали да обърнем внимание върху факта, че сектор мебелно производство е изключително експортно ориентиран сектор. В тази връзка така съдействието, което очакваме от страна и на Министерство на икономиката, е именно за интензифициране на програмите с оглед повишаване на интернационализацията на малките и средни предприятия от сектор мебелно производство и дървопреработване, подпомагане на обединения, сдружения, експортни консорциуми, именно с оглед на това фирмите да бъдат по-конкурентни на външния пазар, да се мисли в посока и създаване на технологични изпитвателни лаборатории, които да изпитват мебелите, говоря за акредитирани лаборатории и съответно да гарантират, че те отговарят на определено качество. Такъв сертификат се изисква от огромна част от клиентите на фирмите, които работят в мебелното производство. Подобна лаборатория има в Македония, т.е. ние ползваме в момента услугите на македонската лаборатория. И не на последно място бих искала да отбележа като по-скоро мнение на бранша и информация, която стига до нас от страна на преработвателите на дървесина и производителите на мебели. Недостига на суровина за българските преработватели е огромен проблем, с който те се сблъскват ежедневно. Така че позицията на сектора е да се мисли в посока законодателни промени, които биха могли да доведат до устойчивост и конкурентоспособност на един толкова важен за България сектор. Благодаря за вниманието. Благодаря и аз. Господин Стефан Аврамов ще представи позицията на фондация Подиви Родопи. А предполагам, че може да каже нещо и за мечките. Благодаря ви, господин президент, уважаеми господа министри, уважаеми господа народни представители, дами и господа. Стефан Аврамов, фондация по диви родопи, наследник на фондация на Лототраки и Скозлото. Ние работиме в рамките на тази организация от 6 години в източните родопи основно, като комбинираме опазване на природата, ние сме природозащитна организация с екологичен туризъм и биологично производство. Ние смятаме, че екологичният туризъм е една много сериозна алтернатива за тези изостанали райони и същевременно мощно средство за опазване на природата. И нашите усилия са насочени в тази насока. Какво сме направили досега? Проектът ни първият беше с холандско финансиране от Холандската пощенска лотария за 5 години и
Ние разселихме по него над 100 еленово патари, над 30 благородни елена, няколко зубъра като туристическа атракция, също така възстановки на див кон Търпан, които станаха веднага туристическа атракция, и същевременно тези животни стоят в основата на хранителните пирамиди и управление на местообитанията в източните Родопи. Успоредно с това работихме за развитие на екотуризма, където издадохме множество информационни материали, като карти на източните Родопи туристически, като пътеводители на български и на английски, и най-доброто нещо, което сме направили, е този пътеводител за източните Родопи за България и Гърция на световно известната Crosby & Guide фондация, където България е представена много добре, който вече е докарал няколко хиляди туристи, които се интересуват от природа, и екотуризмът, бих казал, че е скъп продукт. Благодарение на всичките тези усилия подпомогнахме с обучение и с временни заеми местни предприемачи на хората в община Маджарово, които работят за екотуризма, на определени фирми оборот им се увеличи 200% за една година. Нали, което мисля, че е доста значимо, но те и произвеждат продукт с много високо качество. Тук би трябвало да кажа, че община Маджарово от няколко години е сложила белоглавия си лешояд в герба на общината, и две фирми, работещи за екотуризъм в общината, получиха наградата на общината за бизнес принос. И за мечките като говорим, бих искал да кажа, че мечките може да ги разгледаме като проблем, но може да ги разгледаме и като възможност. И конкретният пример, Финландия, по данни от 2007 година, има 4 милиона евро, 4 милиона и 200 хиляди евро в официален доклад на финландското служба по горите, приходи само от мечетуризъм, като в момента тези приходи са около 10 милиона евро, което много повече от приходите от организиран ловен туризъм в България. И в съседната община Девин също има 5 скривалища за наблюдение на мечки, и в община Девин мечките не се разглеждат като проблема, като възможност. Също така работихме за развитието на органичното производство. Алтернативните туристи, и казваме в България алтернативни, ако отидете във Франция, ще видите, че те са масови, и всичките им техни села по планините се издържат от алтернативен туризъм. Ние съдействахме за обучението на над 300 човека в 16 обучителни курса. Изпратихме хора на обучение в Словения, Австрия и Хърватска. Съдействахме за построяването на една линия за преработка на органичен тъхан. И предполагам, че много хора, които са яли тъхан, последно време произведен от Ивайловград, може да видят нашето лого на него. Направо подпомогнахме развитието на две моделни ферми в източните Родопи, и основно приносение към развитието на подкрепата на развитието на ноу-хауто на малки производители на най-ниско ниво. Следващите години планираме да продължим работата в тази насока, като имаме няколко проекта, някои от тях спечелени, някои от тях не, чиято обща цел е разселването на няколко стотин еленово патария, около стотина благородни елена, които ще бъдат едновременно и туристическа атракция, след години обект на лов, а същевременно те са и средство за управление на пасищата и отворените екосистеми, и хранителна база на множество други редки видове животни. И смятаме да работим особено активно за развитието на екологичния туризъм. И тук бих могъл да маркирам един най-сериозният проблем за нас. Това е бракониерството. Значи, нашите планини са празни, ние имаме уникална природа, но животните ги е страх от хората. Като отидеш в Татрите, като отидеш в Алпите, животните трябва да ги прескачаш, понеже лежи козирога на пътеката и не ще да се премести. При нас от 500 метра и пеликани, и гъски, и диви кози изчезват.
и идва групата, пред нея се стреля по животните, които са защитени официално и изчезва и хората повече не стъпват в страната. Ние имаме едно огромно богатство. Другия сериозен проблем е качеството на услугите и образованието на персонала. Това е нещо изключително важно. Това нещо се постига с промяната се постига с 20 години целенасочени инвестиции. На мен лично не ми харесва, че част от хората тук търсят решения от днес за утре. Се штрекване с пръсти и нещата се оправят. Това нещо, за съжаление, е невъзможно. Ние трябва да търсим дългосрочни политики, които след 10-20 години да ни докарат до образование на персонала, равно на образованието в Финландия и до качество, равно на качеството в развитите държави. Благодаря ви. Благодаря и аз и от темата за биоразнообразието и алтернативния туризъм. По естествен път стигаме до господин Любомир Попьорданов, председател на управителния съвет на Българската асоциация за алтернативен туризъм. Заповядайте. Добър ден, господин президент, уважаеми министри и драги колеги. Голяма чест е за нашата асоциация, че сме така приобщени към тази важна дискусия. Няма да преминавам към всичко, което беше казано, да не се повтаряме. Аз мисля, че ще говорим основно за Родопите, но всъщност много по-важно говорим за планинските региони на България, които всички страдат по един или друг начин от общи проблеми. Все пак, когато мислих за моята презентация, си мислих за Родопите и на първото нещо, което слагам, не бяха ските, не бяха те другите проблеми, беше идентичността. Това е проблем, госпожо Ангелкова, и пред българския туризъм. Това е проблем пред българските мебели, когато се продава чужбина. Проблем е пред българските ски, защото те са, не са по-добри условията, но всъщност липсва, сме на път да загубим идентичността на дестинацията. И изобщо е проблем пред България и пред туризма в частност. Аз много бих се радвал Родопите да развият своята марка и по същия начин Западен Балкан, Странджа да развият една разпознаваема марка. Мога да кажа, че Родопите и Пирин и Рила дори са по-разпознаваеми от България, колкото и това да не ни харесва, но те имат много по-добри шансове да развият собствената си марка, произведено и стъкано в Родопите и изпято в Родопите или нещо друго, което може да развиеме на тази тема. Това е много важно. Това е посока на развитие на Родопите като такива, но е потока и за другите български планини. Втората посока, в която считам, че има много възможности, е качествено земеделие. Чухме господин заместник министъра на земеделието и храните. Не бих говорил само за биологично производство, и не бих говорил само за... Тук чух и едни изказвания от Асоциацията на браншовите камера за дървопреработването. Аз бих се радвал да говорим за качествен туризъм на базата на качествено земеделие, но не на индустриално земеделие, макар и натурално, а за малко земеделие. Ние имаме нужда от малки производители, от успешни малки и средни предприятия в България, от малки ферми, от, ако щете, занаечийски производители на мед или на всякакви други продукти, свързани с автохтоните породи на Родопите, каквито ги има. Има добри примери в това отношение в Родопите и в България. Ще кажа, примерно, дивата ферма в Горно поле. Ще кажа едно село Съботковци, близо до Габрово. Мога да давам и други такива примери. Тоест, има примери, които извеждат България на едно друго място. И аз бих се радвал това земеделие да бъде в основата на българския туристически продукт, а не големия световен мол. Не голямата глобализация. Всъщност проблема на идентичността е свързана с световния мол, от който нашите хотели пазаруват. Те не пазаруват от българските земедели. Те не си купуват мебели от българските производители в много случаи. Те си купуват мебелите, произведени в други държави с българския дървен материал, примерно. В тази посока бих разглеждал развитие на стратегии на всеки от тези райони, стратегия за Родопи, стратегия за Западна Стара планина, които трябва да са различни. И е много важно във всички тези документи, и включително е хубаво и днешния ден, че го казваме, да въвличаме местните хора в дебат. Чухме, че трябва да участват гражданските организации, но всъщност те не участват в гражданските организации. Нито в стратегиите, нито в писането на оперативните програми.
Аз лично в последния момент бях привлечен по приятелска такава линия в запознаване с програма за развитие на селските райони, на която дадох повече от една седмица от личното си време, това лято, за да кажа моите корекции и несъгласия с това, което беше изработено в предишния кабинет. Мога да кажа, че тя беше тотално сгрешена. Не мога да кажа в момента документа, който сега влиза, дали е наистина решително по-добър, но тази програма не даваше възможности за малките и средни предприемачи. Тя не даваше по-добър достъп до финансовия ресурс. И някакси нещата за мен е в визията на тази програма. Българският вариант не беше добър. Считам, че е много важно в същото посоката, като говорим, да развиваме изключително местните хора и да създаваме програми, чрез които да развиваме лидерите в местните общности. Беше подсказано в едно от изказванията, че трябва да намерим начин да връщаме хората, които сме обучили, да бъдат по някакъв начин, да имат ангажимент към своят регион, към своето населено място. Аз апелирам да създадем такива наистина проекти и програми, които да от една страна, както е било по време на веднага след освобождението имало българи, които се обучавали в европейските страни, по същия начин сега държавата да идентифицира такива млади хора и хора, които желаят да бъдат предприемачи и да им даде шанс и тези хора да станат моторите на местното развитие. Без тях ние няма да се случи това развитие. То няма да се случи с инвеститори, идващи от други държави или от други места. За да бъде устойчиво, трябва да стъпи на местната инициатива. Разбира се, аз трябва да кажа, че много важно да подобриме вече в посока на това, което каза господин Аврамов, капацитета на работещите в горските предприятия и в службите за опазване на околната среда РИОС. Аз бих призовал за едно удвояване на този човешки, форма, на броя на хората, работещи в тези служби, защото този ресурс не е достатъчен за опазването на природата на България. А природата на България е фундаментална за развитие на цялата икономика и на цялото социо на България. Стигаме до туризма. Разбира се, не съм против изобщо да не говорим за ски, но ще кажа, че има много други възможности. Ето като сме в Родопите, да кажа, че къмпингите в България са една забранена тема, непозната тема. Утре имаме форум, който се казва Форум планини в Френски институт. И там има френски експерт, който ще говори специално какво могат да бъдат къмпингите. И то в зони Натура 2000. Така че да не си казваме, че Натура 2000 е една територия, в която нищо не може да се прави. Това не е така. Много интересни възможности. Къмпингите са един много добър бизнес. Ангажира местният ресурс и е много щадящ към природата. Не само къмпинги, а пак от това, което беше казано от колегите за други държави. Наместо да гледаме много далече, защото как се развива туризма в планините, примерно в Пиренеите или другите. Ами там има, уважаеми приятели, има магарета. Вие в магарета вече изчезнаха от България. А туризъм с магарета е една изключително интересна, не се смейте, изключително интересна тема и посока за инвестиции и за възможности да се развива фамилиен туризъм с висока категория, която наистина имаме. Тук, разбира се, може да говорим за всички видове приключенски туризъм, но аз искам да се върна към началото, към идентичността. С това искам и да завърша и регионалните марки и наистина приобщаване на гражданите и на местните хора към взимането на решения. Това са според мен ключовите въпроси, които ние трябва на национално и на регионално и на местно ниво да им вярваме, да ги адресираме и тогава ще създадем конкурентноспособна икономика, продукти и услуги с висока принадена стойност и щастливи хора. Има нужда щастливи хора, за да се развива България напред. Благодаря. Благодаря и аз. Когато говорим за алтернативи на традиционните производства, много хора правят асоциация с отглеждането на тютюн тук. Поканили сме и господин Николай Вълканов, който доста време е работил в Института по пазарна икономика по темата, а сега представлява фондация Intelli Agro. Заповядайте. Здравейте. Здравейте от мен, уважаеми господин президент, уважаеми дами и господа министри, уважаеми колеги. Николай Вълканов, фондация Intelli Agro за устойчиво и конкурентоспособно селско стопанство, така сме се кръстили.
Когато говорим за икономически и социални проблеми в слабо развитите региони, няма как да подминем въпроса за тютюнопроизводството. Още повече държавата от край време играе съществена роля в този сектор. На практика обаче за тютюнопроизводителите 1989 година не се състоя, защото държавата така и не излезе от този бранш. И след като има толкова активна държава намеса в този сектор, нека да погледнем какви са ефектите от нея. Първо да видим какво представлява нашето тютюнопроизводство, което, нали, според добре познатото клише, е толкова стратегически отрасъл. Средният размер на тютюнопроизводните стопанства в България е 5,5 декара. Това е най-ниският среден размер в Европа. В Гърция са 2 пъти по-големи, в Италия са 20 пъти по-големи. Сами може да прецените, когато излезе един такъв производител на пазара, той какви възможности изобщо за реализация има. Почти никакви. Затова идва и разликата в цените, затова идва и разликата в производителността. Какво може да направи един производител на 5 декара? Нищо. Сега всеки с елементарна култура може да види, че повече от 2 години на едно и също място тютюн не трябва да се гледа. Той, който гледа тютюн на 5 декара, може ли да прави някакъв си бълброд? Не може. Значи, ако въпросът е има ли алтернативи на тютюнопроизводство в Родопите, той е погрешно поставен. Въпросът е има ли смисъл си гледа тютюн в Родопите? И отговор е, че няма. Въпреки това обаче, държавата много активно работи, за да закрепи по някакъв начин тия хора. Какво обаче постига на практика? Първото, което постига, е да попречи на тия хора да получат максималната цена за реализация на техния труд. Защо това е така? Всички изследвания показват, че когато се изливат пари в един сектор, това потиска цената и на практика дотира търговците. Значи тук спор не може да има изобщо. Второто, което се случва на практика, е да се прекрати, да се намалят стимулите за преструктуриране на този сектор. Защото и най-малкият знае, че ще получи някаква пара от държавата и ще може да продължава да си гледа тютюна на тия 5 декара, без да полага никакви допълнителни усилия. Третото, което постига държавата, е развитието на една тежка зависимост от търговия с влияние, възможност за злоупотреби, нещо, което много пъти съм подигал въпроса и така и не получиха адекватен отговор от Министерството на земеделието, радвам, че госпожа Танева е тук. Как така, при положение, че националните доплащания се дават на база референт на година 2007-2009 и през всички тези години 26 000 производители са били давани плащания, как така сега станаха 43 000? Нали, аз мисля, че много от нас знаят отговор на този въпрос. Въпросът е да стигнем до дъното и да го решим. От 2000-та година до 2013-та 1,4 милиарда лева са дани за подпомагане на тютюнопроизводителите. Смятате ли, че с тези средства е постигнат по-добър стандарт на живот, по-добри възможности за реализация на тия хора? Аз не смятам така. Представете си, че тия 1,4 милиарда бяха влезли под някаква форма в инвестиции, в образование, в подобряване на инфраструктурата на тия райони. Мислите ли, че тогава тези хора щяха да живеят по-добре? Аз съм твърдо убеден, че да. И с това ще завърша. Не е късно тази политика се промени. В рамките на този програмен период 2015-2020 година има възможност за изплащането на национални доплащания в размер на над 400 милиона лева до 2020 година. Нека не продължаваме тая грешна и порочна система. Нека помислим как, защото то е ясно, че тия пари ще бъдат дадени в крайна сметка. Няма правителство в България, което сега да е отказало да ги даде. Нека да помислим как тия пари могат да влязат в инвестиции в инфраструктура, в образование, в подобряване на средата. Нека да помислим как могат тия пари да бъдат превърнати в нисколиквени кредитни линии за производителите. Наистина за един начин, по който те да могат да се преструктурират и да се обърнат към нещо, което има повече смисъл да произвеждат. В момента господин представител на Министерството казаха, че осветваря програма 4.1. В нея, между другото, е записано, че бонус точки получават и тютюнопроизводители, които преминават към преструктуриране на дейността си, т.е. ще занимават нещо друго. Мене обяснете ми как един човек с 5-10 декара ще се класира по тази програма по никакъв начин. И последното, което е в крайна сметка, има и други варианти държавата помага, освен да преструктура тия пари, които така или иначе даде. Има и други варианти по закона за ползване на земеделската земя, за оземляване на безимотни и малоимотни хора. Винаги има варианти,
които тия хора да не бъдат закрепостени на своите 5 декара, защото ние по този начин ги обръчаме на мизерия. Благодаря. Благодаря, господин Вълканов. Добре дошла на министър Танева. Ще ви дадем малко време да си поемете въздух. Господин Грудев представи така в общи линии политиката на министерството. Да, заповядайте. Добър ден на всички от мен, уважаеми господин президент, уважаеми министри, уважаеми господин областни управители, кметове, които сме тук. Първо искам да поднеса извиненията си за закъснението, но може би колегата Лукарски обяснила, аз явно не съм могла да издържа на неговата скорост, която той си е предвиждал. Затова дойдох. Тръгнахме заедно. По-късно, защото тръгнахме заедно, да. Аз пропуснах началото на изложението. Заместник министър Васил Грудев е представил политиките в посоката, по която е дебата. Аз няма да се повтарям, но беше интересно за мен и разбира се не ново да чуя това мнение относно средствата за тютюнопроизводители. И нека да кажа няколко неща. Би било прекрасно наистина, на всички ни е ясно, средствата за тютюнопроизводителите, които и тази година се подкрепиха с изплатени близо 105 милиона лева, да кажем да, ние няма да ги дадем и ще правим други политики в съответни земеделски сектори или ще ги използваме като за други инструменти за подкрепата дори на този сектор. Би било добре, само че като минете от другата страна или от страна на държавата и когато ви тежи отговорността за, ако не са всички бенефициенти, но поне 25 000 от тях са такива, че нито административния им капацитет, нито познанията, нито каквото и да е друга възможност им позволява те да се преструктурират сами, има и друго разсъждение. Аз съм съгласна с вас, това са политики, провеждани последователно в годините и наистина лошото е, че те не са създали по никакъв начин алтернатива на доходите в съответния тютюнопроизводител, а по отношение на плащането единствената възможност за подкрепа на тютюнопроизводителите е тази държавна помощ с този референтен период. Какъв е проблемът? Всички го знаем. Референтните години са 2007, 2008, 2009 година. Като в 2009 година, вероятно, без да мога да го твърдя с доказателства, поради получена предварителна информация каква ще е възможността за подпомагане, изведнъж и количествата произведени тютюни нарастват драстично. Проблемът е такъв, че ако ние не прилагаме тази държавна помощ и тютюнопроизводители, които нямат нищо общо с това, биха пострадали. Въпреки всичко, ние сме написали един така анализ или една молба до комисията с молба количествата за 2009 година, които са средно с 15 000 тона повече, отколкото предходната година и качват общото референтно количество, на което се плаща подпомагане, да бъдат изключени. Това, между другото, е било искано преди и не е получило положителен отговор. Както и да е, до 2000 ние разбираш се очакваме този път да има положително разрешение, което би направило поне подкрепата по-справедлива. Като много ясно трябва да е посланието, че тези средства не се дават за подкрепа на тютюнопроизводството като сектор, те се дават на тези производители, които са отглеждали тютюн, да се проструктурират в друг вид земеделски дейности или не земеделски. По отношение на продължителността на прилагане на държавната помощ и на тютюнопроизводителите в момента им го казваме категорично ясно, това е възможно при наличие на държавен бюджет, но дори да има такъв в изобилие държавата, 2021 година това подпомагане вече няма да е възможно. Или срокът, който има нашата държава пред себе си е до 2020 година или в идващите 5 години да намеря алтернативно препитание на тези хора. Не влагам никакъв политически елемент, напротив, независимо от така техния етнос, структура,
социално-икономическо положение. Истината е, че те трябва да намерят алтернативно занимание, което му осигурява доход, с който могат да живеят в тези населени райони, и това е целта на държавата. Затова отговаряме на въпросите, че сега, които са започнали да произвеждат, те не получават средства за това по тази национална помощ. Второ, обясних откъде идват увеличените количества и защо те влизат в тези референтни количества, върху които се плаща тази държавна помощ. Тази година искам също така да кажа, тъй като за нас е ясно, че най-проблемните количества са от 2009 година. Ние направихме така, въпреки многото спорове, които имахме с тютюнопроизводителите, направихме начин на разплащане такъв на ставки, че с предимство и с по-висока ставка се ползват тези тютюнопроизводители, които са най-дребни или техните референтни количества са до 1 тон. За съжаление, няма как да изключим от обхвата на държавната помощ бенефициенти, за които е очевидно ясно, че няма как да са произвеждали толкова, или че 2, защото такива данни има, или че 2009 година той преди това не е произвеждал нищо, 2009 произвежда и трябва да ги дадем. За съжаление, това не е възможно. В каква посока вървим? Да поискаме разрешение количеството от 2009 година да не участват в образуването на референтното количество, въз основа на което се плаща тази държавна помощ. Трето, което искам да кажа, какво правим ние. Да, вие цитирате мярка 4.1, но нека да бъдем обективни. Това не е лошо, че го има като възможност, защото по мярка 4.1 право да кандидатстват имат тези, които да, те не са малки. За малките има тематична под мярка за малките стопанства. Господин Грудев, предполагам, че го обяснява, аз няма да го изяснявам, но няма нищо лошо да има пак такъв критерий, с който да им даде възможност да преструктурират стопанствата си. Това би касало по-малка част от тях, но все пак има критерий. Такъв критерий за предимство при ранкинг ще бъде дадено и по другите мерки на програмата за развитие на селските райони, които касаят малките стопанства, и предполагам, че господин Грудев ги е обяснил, аз няма да се повтарям. По отношение на и тяхната предприемчивост и възможност за преструктуриране, какво друго сме направили и като визия за нашите политики, още като влязохме в мандат, държавата в лицето на Националната служба за съвети в земеделието, която е част от администрация на Министерството на земеделието и храните, да е близо и пряко при фермерите, да им изготвя безвъзмездно бизнес плановете, така че на този тип фермери, които нямат тази капацитетна възможност, това да се предостави от държавата. Същото важи и за бенефициентите под тематичната подмерка за малките фермери в частта за консултантските разходи. Искам да завърша с това, не знам какъв е регламент, аз просто влязох в хода, в който вие говорихте за тютюн, и на мен би ме се искало да нямаше нужда да отделим 105 милиона държавни средства в тази криза за референтни количества 2007-2009 за тютюн. Но след като ние не сме подготвили тяхното преструктуриране към днешна дата и алтернативна заетост, мисля, че най-справедливото държавническо отношение беше да се подкрепят най-малките от тях. Ако имахме тази възможност, наистина най-големите нямаше да получат подпомагане, но иначе бихме рискували изцяло държавната помощ. Предизвикателството пред нас е да обучим тези малки фермери, които са най-уязвимите, но те не са малко от всички, които получават, в рамките и обхвата на възможностите на новата програма по селски райони, особено в частта и за малките, да намерят своето занимание, което би им осигурило съответния доход за препитание в тези населени места. Много ви благодаря, госпожо министър. Сега ще продължим с един от инструментите за създаване на заетост в тези региони, е социалното предприемачество. Ние вече имахме взаимодействие с Тръста за социална алтернатива, където едни безработни жени от Родопите бяха наети, за да тъкат красиви килими.
Госпожа Сара Перин ще ни разкаже повече за това. Уважаеми господин президент, господа министри, уважаеми гости. За мен е чест да съм тук и да говоря днес с вас. Фондацията Треса социална алтернатива подкрепя образователни и трудови програми в цяла България. И като нейн представител имам привилегия да пътувам до различни места на България и да се срещам с много хора и организации и бизнеси, които се борят да подобрят условията за живот както в собствените си семейства, така и в общностите, в които живеят. Днес бих искала да ви разкажа три кратки истории, които показват силата на индивидуалното предприемачество и потенциала за икономически успех, дори и в по-слабо развити икономически региони. Първата история е за един предприемач и семейството му и тяхнаш големо желание да създават не само килими, но истински произведения на изкуството. Историята започва с държавно субсидирано обучение за ткачи в Велинград през 1970 година, но разсъфтява, когато този предприемач през 90-те година намери пазар. Днес, ако отидете домок до фабрика в село Костандово, ще открите световна класа килими, ръчно ткани от талантлива група жени българки, българо-мохамеданки и жени от ромски произход. Техните килими са в Австрийски музей, английски замъци и историческа резиденция в Холандия. За да помогнем на този малък бизнес да се разшири, ние осигурихме финансиране, което даде възможност на по-възрастните ткачки да обучат ново поколение млади ткачки. Резултатът от съвместните ни усилия беше една красива изложба през есента на гоблени и килими. За наша голяма радост, изложбата беше посетена и от президента на Република България. Днес новото поколение ткачки имат нужните умения да продължи успешно този бизнес. Дори и най-креативните предприемачи имат нужда от помощ, достъп до капитал и вяра в успеха им. Втората ми история е за млад мъж, ромски произход, единствено от семейството си, завършил средно образование. Той преминава обучение за фризьори много успешно. Младите жени от квартала в град Кюстендил ползват уменията му за сватби, абитуриентски балове и други специални събития. С получените пари той успява да се запише и учи в университет за голяма изненада на семейството си. Неговата работа му осигурява възможност да продължи образованието си. Нашата фондация му осигури достъп до микрокредит, чрез който той закупи оборудване за бизнеса си. За съжаление, съществуващите закони в България поставят доста пречки пред развитието на малкия бизнес и част от хората се обезсърчават, особено в по-слабо развитите региони. Ние трябва да намерим начин да преосмислим законодателната среда, така че тя да улеснява самостоятелно наетите лица, а не обратното. Последната ми история е за социално предприемачество в един от най-бедните райони в България, северо-западна част от страната, в село Харадин, област Враца. Това са хора от ромски произход, представители на неправителствена организация, които отглеждат пчели и продават мед. По този начин те се издържат и дават работа и на други хора от общността. С наша финансова подкрепа те обучиха безработни младежи от региона, които в момента работят с тях или развиват самостоятелен бизнес и се надяват да стигнат до по-широк пазар. Разказвам тези кратки истории с идеята и надеждата, че можем да помогнем на по-слабо развитите региони в България, където също има голям икономически потенциал. За да бъде един бизнес успешен, той трябва да се развива в подходящи за това условия. Самостоятелно заети лица и малките фирми имат по-различни цели и възможности, отколкото средните и големите предприятия. Основната цел на малкия бизнес е генериране на доходи за нуждите на семействата. Ние трябва да окуражаваме стремежа към предприемачество, защото това първо намалява зависимостта от социални помощи и второ, не по-малко важно, дава усещане
както за независимост и собствена стойност. Ако успеем да променим условията за самостоятелен малък бизнес, мисля, че ще дадем възможност на много хора да подобрят живота си и тази нощността, в която живеят. Благодаря. Благодаря, госпожо Перин. Последният ни панелист е господин Магърдич Холиян, който е председател на управителния съвет на Националното сдружение на малките семейни фирми и преработватели. Той също има доста опит, който може да сподели и да каже какви според него са спънките пред бизнеса в момента. Благодаря, уважаеми господин президент, уважаеми господа министри, уважаеми домакини, господин областен управител, господин кмет. Позволете ми да направя нашето скромно предложение. Ние сме една млада организация, която съществува от една година и която има за цел да подкрепи усилията и да даде глас на усилията на малките семейни ферми и преработватели, да даде свой принос както към държавата, така и към развитието на собствените им райони, така и на семействата им. Защо за нас е важна тази тема и защо ние така сме изключително благодарни за трибуната, която ни беше дадена? В един от приоритетите, който ние сме разписали като важни за нашите членове, за хората, които се занимават с земеделие и с преработка на първична земеделска продукция, сме казали, че под основно значение за развитието на земеделието в страната и развитието на регионите. Затова ние като организация приемаме за особено важно сформирането и развитието на регионалните структури. Ние от Националното сдружение на малките семейни ферми и преработватели считаме, че адекватни предложения за промяна на традиционните с алтернативни производства трябва да е функция от познаването на потребностите на регионите. Това може да се случи единствено и само чрез предоставяне на инициативи и свеждане на процесите по планиране и програмиране на регионално ниво. Познаването на регионите преминава през комуникация с тях, респективно с тези говорители. Най-адекватни говорители според нас на регионите, това са производителите, това са хората, живеещи в тези региони. Но не като индивиди, а като участници, като членове в обединение по различен принцип, дали ще е браншови, дали ще е кооперативен, дали през различни сдружения и граждански организации. Към този момент браншовите организации се развиват предимно на национално ниво. И в зависимост от възможностите си, те се опитват да влияят на национално ниво. Много рядко, дори самите тези национални браншови организации познават регионалната специфика на бранша, познават спецификата на конкретния регион, на конкретното населено място, проблема на конкретния производител и човек. Корекцията на това състояние трябва да премине през нормативно усилие. И това нормативно усилие трябва да бъде направено от страна на държавната администрация, която следва да въведе правила за представителите на браншовите организации, по този начин нормативно да насърчи и да инвестира поддържането на силни регионални, съответно национални браншови структури. Това може да се постигне чрез закон за браншовите организации, когато говорим за сектор земеделие и селски район. Липсата на подобна регулация в момента оставя регионите без собствени говорители и отваря за врата за много национално представени браншови структури, много често случаи обезсмислят диалога между правителството и властта. Разбира се, наясно сме и с факта, че липсата на подобен закон не може да бъде оправдание за разпокъсаните социално-економически и културно-антропологични връзки в обществото. Наясно сме, че сдружаването на земеделските производители в днешно време е изключително трудна задача, но сме наясно също така и с факта, че то би могло да се катализира чрез ясни послания и съвместна работа между политици, управляващи и граждани, така щото крайният резултат е удовлетворящ за всички и най-вече за хората, живеещи в тези региони. Ние считаме, че това е една от причините през изминалия и настоящ програмен период България да прилага национална програма за развитие на селските райони и един от основните недостатъци на която е липсата на ясен фокус и приоритет. За нас е важно, аз благодаря тук на голяма част от колегите преди мене, които казаха така едни изключително важни неща по отношение на визията, какво искаме да видим в бъдеще като отрасъл, като сектор,
за развитие като негови приоритети. Искаме да имаме силен малък бизнес, който подкрепя семейните доходи, създава доходи в семейството и не виси на социалната система на държавата, или искаме да развиваме крупни корпоративни интереси, които и бизнеси, които аз в никакъв случай не бих се съгласил, че са най-конкурентните. Най-конкурентен за мен е малкият производител, който брани хляба на семейството си, на децата си. Той иска да се припознава като горд производител на храна, такава храна, каквато сигурен съм всеки един от вас е консумирал, обикаляйки съседни и не толкова съседни държави на България. Редица са примерите в страни като Австрия, Италия, в които малкото и семейно фермерство е насърчавано и подкрепено чрез различни национални и допълнени европейски програми. За мен е приоритета на българското земеделие трябва да бъде насочено към подкрепа именно на тези малки производители. България е малка страна, България не може да бъде индустриално земеделска страна. Разбира се, ние имаме един прекрасно развит зърнопроизводителен сектор, който според мен така в резултати на предходния програмен период се разви сравнително стабилно и устойчиво. Ние трябва да продължим да го насърчаваме, но трябва да обърнем внимание и върху малките производства. Не може да имаме туризъм без земеделие. Не може да имаме здравеопазване без здрава и качествена храна. Единственият носител на тази здрава и качествена храна, това са малките производители. Предлагам да обърнем сериозно внимание, благодаря на госпожа Танева, която и на господин Грудев, които направиха така специални усилия, подкрепиха в програмата и усилията, които бяха заложени от предходното правителство, помогнаха да се увеличи малко бюджета на програмата. Не считам, че това е достатъчно. От гледна точка и на факта, че някой спомена дървопреработвателната промишленост, 50 000 заети, ако не се лъжа, споменахте, 320 000 малки земеделски стопанства. Смятам, че това е възможността България да получи идентичност чрез онези вкусни, здрави храни, които имаме възможности, с които все по-рядко и все по-трудно намираме в търговските вериги, в малките магазини, в малките населени места, включително вече и по селата. Благодаря. Благодаря и аз. Сега вече ще преминем към обсъждане, конкретни предложения, като няколко пъти беше поставен въпроса с регулаторната рамка, законодателната среда. Затова предлагам да започнем дискусията, като вземе думата господин Румен Христов, който е председател на Комисията по земеделие и храни в Народното събрание. Благодаря, уважаеми господин президент, уважаеми господин вице-премиер, дами и господа министри, господин кмете, господин областен управител, уважаеми домакини. Ще кажа само няколко думи предвид на това, че вероятно ще има други, които желаят да се изкажат. От това, което чух днес, бих могъл да кажа, че в лицето на Комисията по земеделие и в лицето на Комисията по икономика и туризъм, чийто член съм, всички инициативи, които бъдат предприети от изпълнителната власт, ще получат подкрепа, когато те са насочени към задоволяване, така да се каже, очакванията на българския бизнес, на българското население и най-вече на регионите, в които има нужда от такава подкрепа, именно регионите, които са в неблагоприятно икономическо положение. Говори се много за алтернативно земеделие. Аз съм съгласен, че това е важно. Темата беше така много добре обяснена от министър Танева. Действително тези над 100 милиона, които всяка година заделяме за подпомагане на тютюнопроизводителите, биха могли и трябва да бъдат постепенно. Между прочим, тези средства се заделят за преструктуриране на тютюнопроизводството, а не за подпомагане на тютюнопроизводството. Лошото е, че не се разбира от тютюнопроизводителите. И действително, ако ние не предприемем стъпки, 2021 година ще бъдем изправени пред един много голям проблем, а именно, че те повече няма да могат да получават това, което получават сега. Огромна е сумата заделена през годините, но такова е било решението, такъв е бил обществения интерес, ако мога така да се изразя.
Условия за развитие на алтернативно земеделие, разбира се, че има. Развитието на земеделието като цяло е много важно. Тук беше споменато, че не може да имаме качествен туризъм без качествени храни. Няма да се повтарям. Ще мина на следващата тема, която е туризъм и която до голяма степен е кореспондираща до земеделието и горите най-вече в България. Няма как с ограниченията, които се налагат за изграждането на лифтове и на ски влекове, ние да развиваме добре туризма си. Действително, ние трябва да браним горите на България, но всички знаем, че България притежава около 40% от територията си с горски насъждения. Ако говорим за изграждането на един лифт и унищожаването на една просека, която примерно би унищожила 20-30 хиляди кубически метра дървесина, трябва да имаме предвид, че това би донесло много-много приходи в съответния регион. Аз, за съжаление, не чувам така инициатива от страна на представителите на природозащитните организации и няма инициативи от тяхна страна, има инициатива от Министерството на земеделието да залесяваме. Да, ние трябва да стопанисваме нашите гори, но същевременно трябва да създадем условия за развитие на зимния туризъм, който ще подпомогне много летния. Мисля, че загубите министър Танева днес съобщи, че няма да ги съобщи от този сняг, който падна през последните години. През последните месеци около 500 000 кубика, 600 000 кубика ще бъдат загубите. Само този сняг, ние говорим за един лифт за загуба от 20 000 кубически метра дървесина. Къде са 600 000, къде са 20 000? Трябва да намерим пресечната точка, която да бъде в интерес на обществото като цяло от една страна, но от друга страна в никакъв случай не трябва да възпрепятстваме развитието на туризма. В този смисъл приключвам. Комисията по земеделието и туризъм ще направи всичко възможно да подкрепи, а и икономическата комисия, пак казвам като нейен член, да подкрепи инициативите и в областта на земеделието, и в областта на алтернативното земеделие, и в областта на туризма. Благодаря за вниманието. И аз благодаря. Сега ми се иска да чуем и академик Воденичаров, който имаше много интересни идеи, да ги сподели. Заповядайте. Уважаеми господин президент, уважаеми членове на правителството, уважаеми домакини, колеги, пред мен е един документ, който се казва Програма Родопит устойчиво развитие. Дата юни 1998 година. Представим от Българска академия на науките пред тогавашното правителство на България. От това, което се говори тук толкова време, ако са били направени някакви стъпки тогава, щехме да говорим на други теми. Затова и похвално е това събиране тук под егидата на уважаемия господин президент на Република България. От тук нататък нека да направим това, което чухме. Желанието на правителството да разработи програми за развитие на тези слабо развити райони. Българската академия на науките с целия свой потенциал ще се включи да подпомогне да се направят тези програми. Но след това държавата трябва да застане за тях. Наистина положението е много тревожно и ако това правителство не успее да смени посоката на развитие, няма да е добре. Благодаря ви за това, че ме поканихте тук. Благодарим и ние. Сега, тъй като не виждам добре тази част от масата, моля работодателските организации да се представят един след друг. Започваме с Мирослав Тончев от Българска стопанска камара и искам да помоля също за регламента да се спазва в рамките до 3 минути, тъй като много сме напреднали с времето. Господин президент, членове на правителството, домакини, гости, аз съм си записал тук поне 10-20 сериозни проблема в рамките на 3 минути, така или иначе няма да успея да ги маркирам всичките. Но ще засегна ключовата дума, която президента днес постави, и това е предприемачеството. В
Проблемите на предприемачеството, според мен, са свързани основно не с достъпа, не с наличието на кадри, тъй като това е един проблем, който има доста страни. Според мен основният проблем е свързан с достъпа до финансиране. Господин Домчев е тук и той ни така информира за сериозните числа, които предстои да бъдат предоставени за усвояване по европейските програми. Но всички ние знаем колко трудно се усвояват те при наличието на едно затруднено финансиране, имам предвид достъпа до кредитен ресурс. Знаете, че тези европейски проекти трябва да бъдат изпълнявани със собствени средства, т.е. повечето компании се нуждаят от търговско банково финансиране, където условията не мога да кажа, че са най-добри. И се оказва, че е същата дилема. Средства има, само че трудно се усвояват. От друга страна, тези, които предоставят средствата, търсят доста добри проекти и се получава същия омагьосан кръг, както и с кадрите. Хем от една страна има липса на подготвени кадри, хем от друга страна има липса на работни места. Мисля, че ако искаме да се развиват регионите, трябва много по-сериозно да се подходи към работата на регионалните съвети за развитие. Регионалните съвети за развитие, голяма част от хората, които присъстват в залата тук, са запознати с тяхната работа. Мисля, че се правят едни сериозни и, извинявам се с думата, красиви документи, които не намират реализация. Не е достатъчно да си изговорим на подобни срещи трябва, защото това трябва, на мен лично ми звучи като лозунг. Има много конкретни неща, които могат да бъдат предложени. В рамките на 3 минути конкретни неща много трудно могат да се предложат, но имам предложение. Този формат, който събран тук е съвсем в оперативен порядък, може да комуникира помежду си и да се генерират и проблеми, и техните решения. Лекичко съм объркан, защото са доста въпросите, които искам да засегна. Според мен основното нещо, към което трябва да се насочи вниманието, това е подобряване на достъпа до финансиране. От една страна знаете колко е затруднен достъпа до кредити на компаниите, от друга страна алтернативите не са налични, т.е. имаме един неработещ фондов пазар, имаме изключително малко форми на дялово инвестиране, имаме ограниченията са доста сериозни. Правя едно конкретно предложение. Ако искаме да развиваме регионите, според мен трябва да се помисли как точно да бъде преразпределен този риск, който търговските банки не биха искали да поемат при финансирането на проекти на търговски компании местни, независимо за кой регион говорим. Мисля, че много сериозен инструмент може да се развива в лицето на Българската банка за развитие, един потенциал, който не е, според мен не се използва. Засегнато беше ролята на Българската агенция по експортно застраховане, само че нейната роля е само за компании, които са насочени към износ. А износът, нали, това е безспорно много съществен елемент в развитието на българската икономика, но в крайна сметка има много сектори, където ние традиционно износители сме се превърнали в нетни износители. Няма да отнема повече време. Благодаря. Благодаря и аз. Господин Кирил Асенов ще представи позиция на Конфедерация на работодателите и индустриалците в България. Много ви благодаря, господин президент, господа министри, господа областни управители и кметове. Кирил Асенов, координатор на КРИБ за Смолянска област. Проблема пред предприемачите в нашия регион специално в най-големия мащаб, това е липсата на квалифицирана работна ръка. В последните повече от 10 години се наблюдава абсолютна неналичност, да кажа, на пазара на труда. Специално за инженерни кадри мога да говоря, тъй като членовете на КРИБ в нашия регион са в повечето случаи предприятия, които се занимават с машиностроене. Изключително остър е недостига на квалифицирани хора с средно образование, както и хора с висше образование. Това е най-голямата спънка, предръст в развитието на предприятията, които се намират на територията на Смолянска област. От друга страна, знаете, че след като 2007 година се либерализира пазара на труда на България и стана достъпен пазара на Европейския съюз за български граждани, отлива на млади хора е изключително сериозен проблем също. Като цяло, качеството на средното образование е изключително лошо в последните години. Масово се наблюдават тенденции, в които хора с диплома за средно образование дори не знаят таблицата за умножение и деление.
не е смешно, според мен е трагично. И моя апел към вас е, тъй като ние имаме допир с компании, с които работим в Западна Европа и в целия свят, правим паралел между образователната система в другите държави. Простият факт, какъв процент от брутния национален продукт в една държава се отделят за образование, според мен говори сам по себе си за качеството на кадрите и на младите хора, които излизат от образователната система. По принцип, както знаем, образованието има за цел само единствено да продаде един млад човек на пазара на труда по-успешно, а в нашата държава в последните години особено висшето образование е с катастрофален резултат. Младите кадри учат по някаква програма, която според мен драстично се разминава от това, което като време сме учили ние преди години, и качеството на хората, които излизат на пазара на труда, е много тежко, с изключение на сектори като IT и някои други малки изключения, в които наистина има напредък. Ако имате някаква идея как може да се повлияе върху това да има по-голям бюджет за образование в България, според мен, а и според моите колеги, това е един от малкото варианти да оцелеем по някакъв начин образованието в България и да родим по-квалифицирани хора. Благодаря ви. Благодаря и аз. Може да продължим с работодателските ДТПП. И вече от тук нататък предлагам, понеже остава малко време, не знам дали ще има време всички да се изкажат, затова просто с подаване на микрофона. Уважаеми господин президент, уважаеми господа министри, приятели, казвам се Евгений Евгениев и в момента представлявам Българската търговско-промишлена палата, но аз не съм служител на палатата, цял живот съм бил производител и в момента съм производител, въпреки че виждате, че съм в напреднала възраст. Няма да говоря за проблемите, всички хора, които тук говориха, казаха много неща. Имаме наистина твърде много проблеми. Понеже живея, работя и инвестирам в един западен регион, северо-западния така наречен, ще кажа само няколко неща, които ми се струва, че би трябвало да влезат в тези програми, които ще се разработят през тази година и, както вече разбрахме, някои от лятото ще влезат в... ще бъдат готови. Първо, от Габрово до Видин има прибалкански региони, които са изключително чисти и тук, как колегата каза, могат да се използват великолепно за пчеларство, за малки семейни ферми, за животновътство, за всичко. Изключително чисти, включително и за билко производство. Там дори билки не е необходимо да се садат, те направо се берат в този район. Втория момент, който искам да изтъкна, това е така наречена преработваща промишленост. Аз не чух нито дума за тази промишленост. От този район, в Западния, специално със 7 пристанища, тази година излезаха към 500 000 тона зърно, което замина за Германия нагоре или за Констанца надолу. И нито една българска баржа по най-голямата магистрала, която ние имаме. Ние изобщо не ползваме тази магистрала. За разлика от някои други държави, които са по-нагоре от нас, налево, така да се каже. Освен това, искам да кажа, че да допълна също. Значи, в тези райони има много богата база за преработка на суровини. Не може да изнасяме българското зърно за Холандия по 25 стотинки на килограм, а да го връщаме срещу 3,50 или 5 лева на килограм с спагети и разни други. България може да произвежда такива неща. България може да произвежда зеленчуци много. Разбира се, ако се намери подходящото законодателство и особено в тези райони. И ще завърша с така наречената Дунавска стратегия. Пари много по нея имаше, има и в момента. Ние, доколкото знам, от миналия планов период използвахме 80 милиона евро, с които направихме две спирки на метрото в София по Дунавската стратегия. Не зная дали това е правилно или не. Наскоро слушах отчета на кмета на Виена и ми направи впечатление, че община Виена, като знаете, че е най-добрият град за живеене, започва да подпомага хора, които желаят да се изнесат бизнеса на 100 км, до 100 км от Виена. И казва, че около 150 хиляди души са се възползвали от това. Не зная дали с този мегаполис, който го правим в София, ние не пречим точно на най-слабите райони. Защото едно е да правиш 5 хиляди лева, друго е да правиш 24 хиляди лева, срещу 5 хиляди лева получаваш 2 хиляди заплата, срещу 24 получаваш 10 хиляди лева заплата. Или повече.
Това е което исках да кажа. Благодаря за внимание. Благодаря. Аз Диляна Славова, Асоциация на индустриалния капитал в България. Благодаря много. Аз съм представител на Комунинско мляко, Асоциация на индустриалния капитал в България. В това качество съм тук. И тъй като говоря последно от работодателите, няма да се спирам изобщо на проблемите. Ще направя конкретни предложения. Уважаеми господин президент, уважаеми господин вицепремиер, господа и дами министри, народни представители и евродепутати. Използвам възможността, че всички представители на властта са тук от всички аспекти, за така че да направя моите предложения. На първо място изключително високо оценявам интегрирания подход към планинските региони, който беше застъпен от господин Дончев и от госпожа Павлова. И тъй като господин Дончев вече постави тезата да говорим позитивно, и аз ще направя позитивни предложения. Надявам се да срещнем подкрепата от управляващите. Също така целенасоченото инвестиране в регионите и се надяваме за пръв път планинските региони да бъдат наистина приоритет на нашето правителство. Това, което господин Грудев засегна за приоритетността при оценяване на проектите програма за развитие на селските райони, искам да го посоча като изключително добра практика. С господин Грудев нееднократно сме срещали миналата година всички интерес на истината, всички предложения, които ние направихме от Комунинско мляко, бяха приети. Това може да се цитира наистина като изключително адекватна реакция от Министерството на земеделието и после ни бяха променени за това, че това е една добра практика, която се случва в бизнеса, специално за планинските региони. Много се надяваме обаче, че наистина така ще се имплементира и в програма за развитие на селските райони до последно. Сега конкретно с предложенията. Тук стоят хора като господин Николов, който през 7-8 години и всички представители на община Смолен започнахме инициативата за планински продукт, която миналата година заедно с румънските колеги успяхме да доведем до края чрез регламент в Европейския парламент и чрез комисара Чолуш. Нашата идея, която сега започваме и на европейско ниво, е да лобираме планинския продукт етикета, да върви заедно с биопродукт и органично земеделие, т.е. да не се минава през други процедури. Много се надяваме нашето Министерство на земеделието и Комисията по земеделие да ни подкрепят, за да може да издигнем това наше предложение в Европейската комисия и да лобираме в Европейския парламент различните делегации. Смятаме, че това наистина ще помогне за високата добавена стойност на всички планински продукти. Говорим за всички. Мляко, месо, мед на всички земеделски продукти. На второ място имаме предложение, разработено е специално от Планинско мляко и АИКБ. Разработено е по-скоро и бихме искали сътрудничество Министерство на земеделието заедно с Социалното министерство. Помощите, които се плащат в планинските региони за безработни, да бъдат по един или друг начин обвързани с дейност, свързана с земеделието. По този начин това ще обясни един вид хората, които се занимават дори с една-две крави, един вид възможности, като сега се плащат само помощи за безработни, без земеделски изобщо дейности. И имаме такива предложения. Много се надяваме, нали, социалния министър тук да изслуша представителите на нашето сдружение. Освен това имаме и определени предложения, свързани с микропредприятията в планинските области. За брой и за оборота също бихме искали да ви предложим на министъра на икономиката. Сега конкретно вече към господин президент. Предложението, което издигаме, ние нееднократно, между другото, сме го коментирали. През 2018 година България поема председателството на Европейския съюз. Знаете, една година преди това е и Австрия, която е планинска държава и която е развила свой закон за планинските региони. Много се надяваме, тук вече към всички министри в бъдеще да си помислят за един закон за планинските региони. Тук се обръщам към всички колеги, да, планините. Въпросът, който повдигнаха преждеговорившите за брандинга, също може да бъде в различните сфери да бъде засегнат там. Говорим, че има интегриран подход в държави като Италия, Франция, Австрия. Много се надяваме, нали, в България в бъдещето да почнем да се работи в тази област. И тъй като 2018 година ние поема председателството, а знаем, че 3-4 години започва подготовката, много искаме планинските региони, изобщо планините да бъде определен като един от официалните приоритети на България. Това, както вече знаем, че Австрия ще го направи това през 2017 година, чрез добра координация, много се надяваме и нашия президент и съответно Министерски съвет също да издигне планините като един от приоритетите, нещо повече да бъде засегнат в логото на България. Това е възможно и ще бъде много добра приемственост от Австрия предишната година. Освен това, много се надявам, едно от нашите предложения, това се надявам нашия министър на земеделието също да ни подкрепи тук в бъдещи години, защото това се планира напред, а също и господин Дончев, да се издигне България да бъде инициатор
на мотото на една от следващите години на Европейския съюз, вероятно след 2019 година, да бъде Mountain Farming, т.е. планинско земеделие или нещо свързано с планинските, планинското земеделие, занаятите и така нататък. Това е възможно. Знаете, че последната година беше година на зеленото земеделие от ФАО, но беше отхвърлено от Европейския съюз като такава година. Много се надяваме планинското земеделие да бъде постигнато от 2019-2020 година напред, и то от българска страна. Независимо дали ще успеем с още с първата година, която предложим, смятам, че това е изключително важно за имиджа на България. Не на последно място, последното ни предложение, което отдавна работим, е така работно го наричаме Родопска конвенция, но то е по-скоро споразумение за Рило-Родопския масив с съседни на нас държави. Нарочно включваме тук и Рила, за да се включат Гърция, Македония, поне три държави, по принципа на Алпийската конвенция и Карпатската конвенция. Тъй като колегата цитира Дунавската стратегия, знаете, че имаше заведен изключителен финансов ресурс за Дунавската стратегия. Сега в момента се навлиза в Европейския парламент, отделяме евродепутати, за специална стратегия с финансов ресурс за Алпийската конвенция. Смятам, че много от законодателните въпроси ще бъдат решени, ако евентуално работим за такова споразумение за Рило-Родопския масив с съседни държави, и членки, и нечленки. Това дава изключително предимство при финансиране от Европейския съюз. Благодаря. Благодаря ви за интересните предложения. Господин Лалко Дулевски, председател на Управителния съвет на Икономическия и социален съвет, заповядайте. Благодаря ви. Само, че няма правен на Икономическия и социален съвет, тъй като няма Управителния съвет. Благодаря за... Уважаеми господин президент, господа министри, народни представители, представители на бизнеса, на българската наука, социални партньори, точно преди една година, точно в този град, съвместно с Европейския икономически и социален комитет, с присъствието лично на президента на Европейския икономически и социален комитет, ние организирахме един също регионален форум, развитието на региона, но формата беше свързан само с представители на местната власт, господин Миленов беше тук, на местния бизнес, господин Миселов, доста представители на местната власт, кметове, нощини и така нататък. Идеята ми беше да запозная европейските гости и ръководители с този регион и да видят наистина, че България, този регион не е изостанал като идеи, като надежда, като възможности, и ехото беше, господин президент, точно такова. Малко по-късно в Брюксел президентът на Европейския икономически и социален комитет Ари Малос ми каза: аз съм впечатлен от надеждата, енергията и желанието на тези хора. Това беше, искам да ви кажа, две седмици преди изборите европейските. Имаше представители на всички политически сили, на тях им направи впечатление, че тук никой не говореше за политика. Говореше за развитието на региона, и господин Меренов е свидетел на това събитие. Малко преди да вляза, журналистка от Дари Кралево ме попита дали не сме се договорили с вас това да бъде следваща стъпка. Казах: не, не сме се договорили с господин президента, но това ние приветстваме изключително много и сме благодарни, че продължихте тая надежда за хората. Направихте този форум тук. Казвам го съвсем откровено. Аз съм снощи тук в хотела и се срещах с редица хора местни, които не познавам. Знаете ли, господин президент, какво значи за тия хора, че ще дойде президента на републиката с министрите, с правителството, с народните представители и ще се дебатира за развитието на региона? Малко е да ви кажа надежда. Малко е да ви кажа лъчните нас за тия хора. Така че моите и на Икономическия и социален съвет най-искрени поздравления за това, че направихте този съвет тук в региона. Аз знам, че вие сте така любител и фен на регионалния подход, където се решават проблемите. Второ, аз съм впечатлен от това, което чух днес. Наистина. И от вас, и от министрите, и от представителите на браншовите организации като идеи, а от министрите като политики и възможности за реализация. И трето, мисля, че ако човек не е присъствал на тия разговори, не познава региона, би останал с впечатление, че всички въпроси са ясни и този регион има идеално бъдеще напред, ако е външен, ако не знае състоянието. И това, ако мога да перефразирам господин Дончев, е добрата новина. Лошата новина обаче е, че истината е друга. Че младите хора напускат региона. Че тази година пак ще ги напусна, след като завърша средно образование, и ние ще ви предоставим информация, понеже в момента правим пълно изследване в цялата страна на всички завършващи 12-ти клас, икономически и социален съвет, и ще изведем с много сериозен анализ за миграционните нагласи. Но не само за чужбина, а напускане на малките населени места, причините и възможностите за интервенция.
Това е лошата новина, защото, както каза областния управител на Смолян, господин Славов, ако 2050 година тук имаме два пъти по-малко хора, тия хора е ясно на каква възраст ще бъдат. Извинявам се за израза, но ти ручах ми жебетата днес. Не на тоя форум. А какво правим днес? Нека имаме 2050 чудесни магистрали, инфраструктури и така нататък. Но ако няма млади хора, и то по-качествени, по-квалифицирани, по-образовани, защо е цялата всичките тези усилия на всички? Две предложения, за да бъда по-кратък. На мен ми се струва, че правя го и от оценка на форуми, които и ние сме провеждали, че на тези форуми за бъдещето на регионите ни липсва ни един сегмент. И това са младите хора. На нас не липват младите хора, защото аз мисля, че всичко това, което правим в момента, говоря учениците, говоря тия, които завършват и ще напуснат част от тях, само след 6-7 месеца този регион. Защото аз мисля, че всичко това, което правим, е насочено към тях. Те знаят ли за тия идеи? Знаят ли за тия възможности, които ще имат? Аз мисля, че не. И от тук, мисля, че министър Павлов каза, има страшно много стратегии. Да, така е. Аз лично вече се обърках и мисля първото им предложение. Нека стъпим в един регион, пак тук да се върнем, ако трябва, на една стратегия, която е позната от младите хора, местна стратегия и която е насочена към тях. Която обаче е получила обществената подкрепа, консултирана е с всички и отчита всички аспекти, които каза господин Долчев, включая нуждата от детската градина, детската ясла и разширяване на болницата като причина за напускане на този регион. Това е едната стратегия. Да се види коя е стратегията, която ще се развива. Финансирането е ясно. И второ, струва ми се и завършвам, че малко говорихме за проблемите за ранното отпадане от училище. Защото ние може да имаме хора, но тук се спомена, когато няма образование, когато няма в тях качество, какво правим? Раното отпадане на училище, включването в училище и разбира се, за миграциите на младите хора. Ние лично имаме редица идеи в това отношение, аз ще спра до тук да ви отнемам внимание. Още веднъж наистина поздравления за този форум и мисля, че следващите крачки могат да се направят вече прагматично. Благодаря и аз. Аз се надявам всички от участници, които не са изпратили становища, да ни пуснат становища. Ние ги качваме и на сайта на президента, така че да бъдат достъпни за повече хора. По отношение на въпроса, който повдигате за младите хора, тук е и Стамен Янев, който е на Българската агенция за инвестиции, новият директор. Те споделят с нас, че на инвеститорите много често им липсва информация, затова бяхме поканили Националния статистически институт да участва, но за съжаление няма време. Има време само за още едно изказване, затова ще дам думата на Института по пазарна икономика, които работят много за това да има налична информация и за инвеститорите. Така че съжалявам, че времето не стигна за всички. Изпратете становища. Да, уважаеми... давам думата на Явор Алексиев, икономист в Института по пазарна икономика. Много благодаря, уважаеми господин президент, дами и господа министри, уважаеми гости. Аз ще съм съвсем кратък, тъй като пред вас можете да намерите една книжка, която събира нашата 3-годишна работа в сферата на регионалното развитие. Основното обаче, което ми направи впечатление днес, е, че дискусията избяга много-много сериозно от ключовата дума на президента, която, за съжаление, не беше предприемачество, а беше децентрализация. Думата децентрализация аз много внимателно слушах и не чух нито един път през абсолютно целият панел, а това е нещо, което е изключително важно от гледна точка на разрешаването на проблеми на местно ниво. Защото всички ще се съгласите с мен, че нито господин Плевнелиев, нито госпожа Павлова или господин Дончев могат да решат проблема с мечката в Смолян, заради което човек не скочил от моста и си чупил ръката. Това е нещо, което би трябвало да се адресира на местно ниво, изобщо не би трябвало да е, според мен, обект на дискусия на такъв форум. Това, че е, означава, че има нещо пъркано в нашия, може би, и демократичен модел. И между другото, точно деградацията на местната общност, тази липса на връзка между представителство на местно ниво, данъчно облагане на местно ниво, това са точно нещата, които карат младите хора да бягат не само от по-малките населени места, но и от България като цяло. Естествено, първата спирка обикновено е София, човек малко да добие опит да спести пари и малко образование да получи. Така че аз бих искал в края, тъй като явно на мен се пада, че да съм последен, просто да припомня думите на президента за важността на децентрализацията. Това е процес, който е започнал
преди повече от 10 години вече, който просто беше спрян безвъзвратно в един момент. Това е нещо, което още до година може да започне да се случва с поетапни стъпки за преотстъпване на част от данък общ доход и постъпленията обратно по адрес на принципа парите следват личната карта, така че самите общини имат повече ресурси, сами да решават своите проблеми и да ги адресират, а не всеки път така да се опитваме с някакъв държавен микроменеджмент да насочваме от София пари, които по принцип трябва да са тук. Благодаря. Позволете ми да обобщя. Първо искам да кажа на всички, които не успяха да се изкажат, че аз ще остана заедно с моя екип. Ние сме на разположение, за да чуем всеки един от вас. Затова сме дошли до тук. Второ, все пак в рамките на добрия тон и добрата организация, президентския съвет, още от преди 3 години се опитвахме в рамките на около 2 часа, 2 часа и половина да го приключим. Трудно ни е. Радваме се, че толкова много идеи, толкова много мнения, но сме твърдо решени в планираните 3 часа да приключим с оглед на това, че министрите и всеки един от вас, разбира се, графика му е изключително пълен. Аз ще остана, ще ви чуя, за да можем след това да обобщим и да изпратим към всички останали институции вашите предложения. Нещо повече, в президентството ние държим да сме прагматични, не просто само днес да си говорим, да обобщим, но ние ще следим. Ние ще бъдем по пътя на идеите и предложението, които чухме днес заедно с вас. Така беше и преди 3 години. Спомнете се през 2012 година, колко много съвети се направиха в президентската институция. Някой може да се мисли и какво от това. Да, но благодарение на тези съвети, ние имаме Националната програма за развитие България 2020. Плод на пълен консенсус, с конкретики. Аз благодаря на министри, които тогава също през 2012 година подкрепиха. След това някои правителства работиха и не е вярно, че сме разделени по всички въпроси. Напротив, аз твърдя, че сме на прав път. Въпросът е в скоростта. Господин Дончев го каза много ясно. Скоростта е над гражданите. Искам да ви кажа, че президентските съвети се следят от десетки хиляди хора в интернет. Искам да благодаря на всички, които са заедно с нас. Всеки един от съветите се следи от българи, от Вашингтон, Чикаго, до Силистра и Разград. И да благодаря и на тях за техния интерес. Разбира се и на всички медии, които имат възможност онлайн да видят, да чуят и разбира се след това всеки ще направи сам своето обобщение. Искам да поздравя нашите организатори, да им благодаря за родопското гостоприемство и също така да кажа, че една от идеите, които днес споделихме и в рамките на прагматичния подход на президентската институция и на правителството, моментално подкрепихме, без да се замислим, е, че ще се видим пак на 17 юли, когато държавният глава ще бъде отново тук за възраждането на Роженският фестивал под патронажа на българския държавен глава. На 17 юли ще бъдем заедно. Искам също така да поздравя правителството за тяхната ефективна и достойна работа по отключването на стратегически важните европейски инструменти за България, но не е само въпрос на милиарди на пари. Вие виждате как вече структурираме правилно нещата. Академик Владимичаров беше лаконичен, много ясен, аз няма да забравя неговите думи и примера, които той даде. Но ето ви още едно доказателство, че сме на прав път. Далечната 1998 година Българската академия на науките прави един много подробен и ясен доклад до правителство, до институции с специализирани мерки в подкрепа на родопите. Вижте още тогава ясната визия, отделен регион, ясен приоритет, фокус. В родопите е различно, отколкото в северозападна или в югозападна България. Същевременно, какво се е случило с този документ през далечната 1998 година, ние днес разбрахме. Но аз искам да ви уверя, че това, че България е на прав път, ще си проличи и по това, че този път ще бъде различно. Искам да благодаря на правителството, че ще вземе в предвид всяко едно добро предложение, включително и системният и много аналитичен и всеобхватен подход на Българската академия на науките по днешната тема, много важна. Второ, вие чухте ясно уверени, че се работи по конкретни програми. Чух го и аз и заедно с вас ще работим заедно с правителството, ще очакваме резултат. Така че първите три програми, както беше казано, а именно Северо-Запада, Родопите и Странджа,
да бъдат приоритетно готови преди лятото и същевременно през лятото и същевременно до края на годината и всички останали. Тези програми обаче няма да бъдат поредните креативни документи и тяхната съдба няма да бъде съдбата на документа от 98 година. Те ще бъдат интегрирани, те ще имат конкретика, ще имат и ясен финансов план и план за действие, така както министър Павлова обеща, с детайлен финансово-икономически план и с ясни източници на финансиране, така че вие ще знаете какво и как се предвижда, откъде ще дойдат парите до 2020 година. Искам да ви уверя, че този подход ни помага страшно много да погледнем и отвъд 2020 година, тук да обявя, че заедно с Българската академия на науките и с правителството много скоро ще започнем да работим и по националния план 2030. Защото 2020 е факт, имаме факт, имаме ясни планове, имаме финансиране, той се работи, време е да погледнем и по-нататък. И тук неща, които ви поставихте на дневен ред, алтернативни проекти, земеделие, тютюнопроизводство, био, малките ферми, които да бъдат на фокус и всичко останало, те първа ще трябва да получат развитието си от 2020 година нататък. И разбира се, аз не мисля, че има толкова много време до тогава, така че ще работим заедно. Няма да се спирам на проблеми, които вие много точно и ясно посочихте. Защо е важна транспортната инфраструктура? Защо земеделието, туризма са основни източници на надежда за икономическа перспектива и развитие? Предприемачеството. Чухте много ясни изявления от страна на министъра на икономиката, от страна на министъра на туризма и от страна на министъра на регионалното развитие и благоустройството и на земеделието и храните, че изостаналите региони на България вече започват да получават предимство, бонус точки и допълнителна подкрепа от държавата целенасочена, когато става въпрос за финансиране на проекти. Но не само по еврофондовете. Аз съм убеден, че това, което започнахме с еврофондовете заедно с вас, от 2020 година ще бъде на база на интегрирания подход, който говорим, общ подход за всички нас. Държавните пари заедно с еврофондовете по пътя на ясни приоритети. Искам да ви уверя също така, че Националното сдружение на общините, работодателските организации, браншовите организации се ценят изключително много, както от президентската институция, така и от правителството. И този диалог за нас е изключително важен. Вие дойдохте до Смолян и ви благодаря за това не просто само за да бъдем заедно, но и вашия глас да бъде чут, а и да очаквате резултати. Традиционните производства в планинските региони, идентичността, репутацията, разпознаваемостта. Тук има много работа завършени с Министерство на туризма, което именно работи Министерство на икономиката и имат възможности да финансират подобни мерки, така че мога също така да ви гарантирам, че и това дългосрочен план ще се случи, като ние вече и чухме от министъра на туризма, че Родопите, например, са вече отделен туристически регион, който ще получи своята специфика. През тази година ще има закон за туризма, ще има закон за еврофондовете. По този закон вице-премиера Дончев пое ангажмент. Ще има възможност и за много повече прозрачност, прогнозируемост и съответно електронни поръчки. Електронните поръчки са важни за малките и средни фирми, за малките и средни ферми. Големите компании си имат скъпоплатените юристи, но малките нямат. И когато въведем електронните услуги, това е преди всичко мярка в подкрепа на малките и средни предприятия, където и да се намират те. Няма да задърстват София, областните градове, за да ходят да се борят за обществени поръчки. Колкото може повече в интернет, и тук няма как да не поздравя, това е една изключително премерена и добра мярка. По Дунавската стратегия искам да кажа, че никой не е имало пари, няма и да има. Но Дунавската стратегия е един много смислен инструмент. Тя е първата макрорегионална стратегия. Дунавската стратегия учи не една и две, а повече от две държави да планират и да изпълняват проекти заедно. Нещо повече в рамките на техните ресурси. По Дунавската стратегия е абсолютно невъзможно кмета на Виена да разсели 100 000 човека където и да било, защото затова той немалко трябва да изпълни съвместен проект, поне с Унгария и България. По Дунавската стратегия дори един лев се инвестира само когато има минимум три държави заедно. Но същевременно Дунавската стратегия, а и много други стратегии, които вие посочихте тук, може да ни помогнат да имаме смислени приоритети.
защото общия туристически продукт тук е възможен само, примерно, между България, Турция и Гърция. Вие самите споменахте, че ръста на туризма през 2015 година, сезона, който къща, е основно Турция и Гърция. Как ги адресираме? Само заедно. По Дунавската стратегия ние ще помогнем на северозападния регион на България, тъй като в момента правителството работи по това да има общ туристически пакет, общ туристически продукт и същевременно дори се преговаря България, Хърватска, Сърбия, Унгария да имат общи офиси, примерно в Китай. За да можем да посочим общия туристически продукт, като т.е. учим се да работим заедно, защото всеки сам по себе си не е ефективен. Подготвят се много законодателни инициативи. Благодаря на народните представители, които са с нас днес заедно тук. Включително и разбира се, вие споменахте колко е важна подкрепата на социалното предприемачество, производителите в фокус. По пътя на производителите, как да облегчим техния живот, включително и с законодателни инициативи и как да направим така, че тези, които рискуват, тези, които създават работните места, плащат данъците, да се почувстват, че са в сърцето на правителствените политики. Искам също така да съобщя и да ви уверя, че тепърва специализирани законодателни идеи и инициативи ще има. Както по отношение на закона за туризма, така е по отношение, разбира се, на много други законодателни инициативи. Искам да ви уверя, че аз като държавен глава, като човек, който обича българските планини, дълбоко вярвам, че хората, които най-много обичат планините, са хора, които живеят в планините. Заставам по пътя на българския зимен туризъм. Огромен е потенциал. В света след голф туризма, зимният туризъм е с най-голяма добавена стойност. Пет пъти по-голяма, отколкото летният туризъм. Ако един турист в нашето Черноморие остава по 20 евро, един турист в Пампорово или в Банско остава поне по 100 евро на ден. Пет пъти повече. Представете си каква огромна възможност е това за нас. Тук разбира се една визия, която стартира 2009-2010 година, за да се отпушим към Турция с магистрала Марица, с бързия влак, започва да се случва. Тепърво ще берем добрите плодове, защото най-голямото летище на планетата ще се строи на българската граница, близо до Родопите. Трябва да се подготвим добре и трябва да можем да се вържим към този потенциал за връзка със света. Искам също така да ви уверя, че младите хора все повече и повече ще бъдат на фокус. Аз се радвам, че те са свободни, че те могат да пътуват. Всъщност българите никога не са били по-свободни. Нека да видят. Но аз съм също така дълбоко убеден, че ще започнат да се връщат. Кога? Когато подобрим качеството на живот в българските региони, когато стратегиите, по които днес планираме и стартираме първи дейности, дадат своите плодове. И разбира се, когато дадем модерната инфраструктура и връзка към българските градове. Това ще се случи. Аз съм убеден, че сме на прав път. Когато 1998 година Българската академия науките е дала своята програма, знаете какво беше дереджето в държавата. Ние имаме едни изгубени поне 15 години от 85-86 до края на 90-те години. В тези 15 години два пъти фалираха пенсионните системи, два пъти фалира цялата държава през 89-та и 96-7 година, плюс и половината от банките. За съжаление, това не се случи в нито една друга държава от Централна и Източна Европа. Имаме да наваксваме. Правилният подход е този, който и в българския парламент днес, а и българското правителство посочва стъпка по стъпка, в правилната посока ще надграждаме. От днеска за утре няма да стане, но заедно ще постигнем много и ще стигнем далече. Благодаря ви от все сърце, че бяхте заедно с нас. Този съвет със сигурност ще помогне на всеки един от вас, най-малкото с нови идеи, разбира се и с много конкретни предложения. На добър час и още веднъж благодаря за родопското гостоприемство. Оставаме тук с началника на кабинета, с Елица, моя съветник и секретар по регионалните въпроси. Всеки един от вас, ако иска да добави нещо, ще го чуем и разбира се, ще бъдем заедно с вас. Благодаря на всички. На добър час.